Господи, слава да бъде на името Ти, благодарим Ти, че имаме тая възможност да се събираме в Твоето име, да принасяме молитви, благодарения, прошения пред престола на благодата. Господи на силите, Ти си всемогъщ и вездесъщ Бог и виждаш всичко. Виждаш и знаеш мислите на всеки един човек. И знаеш за това наше събрание. И ние те молиме, Исусе Сине Давидов, да ни дадеш благодат за молитва, благодат за хваление, благодат за говорене, благодат за слушане. Без Тебе нищо не можем да сториме. И молиме Те, Душе Святи, да действаш със силата на изцелението на това място. Които са за утешение, утешавай ги. Които са за спасение, спасявай. Които са за изобличение, изобличавай. Които са за изцеление, изцелявай, Господи. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те, Господи, за тия човеци, които са представили тук бележки и се обадиха, защото са в много тежко състояние. Молиме Те за Марин, на който краката, на пръстите на краката месото окапало и той чувства страшни болки. Смили се за него, прекрати болките и заповядай да се запълнат костите с плът и кожа. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те за Марин от Видин, който е опериран от тумор в главата. Смили се за него и възстанови го, Господи. Молиме Те за Андрей и Николина от Горна Оряховица. Ето, миналия път се молихме за работа и сега му предлагат работа, но той е много оплашен. Помогни му, Господи, да отиде спокойно и да започне работа. Молиме Те за Георги. Има рак на белия дроб, смили се за него. Мило за Анка, която е изпълнена със страх и Паркинсон. Господи, развържи тая мила душичка Анка и Церия. Молиме Те за Йонка и за Росица, за пълно покаяние на Йонка да се върне в църквата. Милост, Господи, за Ели, Роси и Наташа за работа. Молиме Те за Тошка, Господи, изцери белия дроб, изцери я и помилва я. Мило за Кристина, за Розалия и Васил, смили се на тоя дом и помилвай ги. Милост, Господи, за сестра Цецка и за Николай. Молиме Те за сестра Лиляна и за брат Николай. Молиме Те за Галина и брат Николай. Помилвай ги, благослови ги, Господи. Молиме Те, освети това наше събрание. Бъди между нас и ръководи ни, парализирай дейността на магиосници, гадатели, врачки. Ето тук има една бележка, Господи, за една жена, която твърди, че нейната снаха и майка и се занимават с магии и са отклонили нейния син от църквата. Ние Те молиме, Господи, да го върнеш в кошарата си, а тях да ги изобличиш и да ги доведеш до спасително покаяние. Слава да бъде на името Ти, благослови, Господи, народа ни, страната ни, благослови подобни събрания в нашата страна и целия свят, които тази вечер са се събрали Твои деца и Твои чада. Молиме Те за Твоя израелски народ. За Израел, Господи, милост на Той народ, много са враговете му, но всичките Ти си мощен и силен, да го опазиш, дай мир в Йерусалим и в Израел, молиме Те за мир в София и България, мир в домовете ни, мир в църквите ни, слава Тебе. Молиме Те, Господи, да благословиш всички християни в България и в целия свят, които викаш към Тебе. Молиме Те да ни изпълва със силата на Духа. Молиме Те да ни събуждаш, Господи, да бъдем трезвени и будни, защото не знаеме в кой ден и час Ти ще пристигнеш, ще дойдеш да вземеш своите си. Слава да бъде на името Ти. Господи, молиме Те и за този проблем на църквата, дали тази сграда да се мести от тук.
Ти разреши тоя проблем, Господи. Молиме Те за Димитър, Господи, смили се за него, освободи го от тия гласове, които той чува, ние не знаеме дали това е от Тебе. Ние Те молиме, Господи, за Атанас да го развържеш от алкохола. Молиме Те за Красимир да го развържеш от алкохола. Благослови брат Димчо, помагай му там в работата и пази го от дразнители и пази го от гняв. Сине Давидов, смили се за нашите поплът. Роднини, привлечи ги към себе си и прибавяй ги към спасяващите се. Слава Тебе, алилуя! Пази децата на България, пази младежите на България от този дух на растление, който вилнее в света. Господи, опази страната ни от духа на Антихриста и освободи България от духа на Антихриста. Сине Давидо, смили се за нас, помилвай ни и благослови ни. Благослови всички уния, които наши сънародници са по чужбина. Там са в чужди страни странници и ние Те молиме да им помагаш и да ги пазиш от всякакво зло. Помогни ни на нас да вършиме само добро и да не се изволяваме в злото. Защото ще дойде видов ден. Уния, които са вършили добро, ще го застанат от дясната страна, които зло от лявата. Господи, нито един от нас да не бъде отлъчен и изпратен от лявата страна. Но всички заедно да участваме в сватбената вечера на Агнеца Божий. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти и поклон на святото Ти име, Свята Тройце. Един Бог в три лица поклон на името Ти. Всяко коляно ще се преклони пред Тебе, Господи, слава Тебе, благодариме Ти. Амин. Седем.
356. Слава на Христа! Слава! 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 Сл
очаквам. 570. Продължиме. 14 глава от Откровението. И видях, и ето агнето стоеше на хълма Сион, и с него 144 хиляди, които носеха неговото име и името на неговия отец, написано на челата им. И чух глас от небето, като глас от много води, като глас на силен гръм, и гласът, който чух, беше като глас на свирачи, които свиреха с арфите си и пееха като че ли нова песен пред престола и пред 4000 живи същества и старейшините, и никой не можеше да научи песента, освен 144 хиляди, които бяха изкупени от земята. Те са онези, които не са се осквернили с жени, защото са девствени. Те са, които следват агнето, където и да отива. Те са били изкупени измежду човеците за първи плодове на Бога и на агнето. И в устата им не се намери лъжа. Те са непорочни. И видях друг ангел да лети посред небето, като имаше вечното благовестие, което да прогласява на обитаващите
по земята и на всеки род, ти племе, език и народ. И каза със силен глас, бойте се от Бога и въздайте на Него слава, защото настана часът на Неговия съд и поклонете се на Онзи, който е направил небето и земята, морето и водните извори. Един друг ангел, втори, го следваше и казваше, падна, падна великият Вавилон, който напой всички народи с виното на своето разпалено блудство. И друг трети ангел вървеше след тях и казваше със силен глас, ако някой се кланя на звяра и на неговия образ и приеме белег на челото си и на ръката си, той ще пие от виното на Божия гняв, което е приготвено чисто в чашата на гнева му и ще бъде мъчен с огън и сяра сред святите ангели и пред Агнето. И димът от тяхното мъчение ще се издига до вечни векове. И онези, които се кланят на звяра и на образа му, не ще имат отдих ни ден, ни нощ, нито някой, който приеме белега на името му. Тук е нужно устояването на светиите, на тези, които пазят Божите заповеди и вярата в Исуса. И чул глас от небето, който казваше, напиши, блаженни от сега нататък мъртвите, които умират Господа. Да, казва Духът, за да си починат от трудовете си, защото делата им следва след тях. И видях ето бял облак и на облака седеше един, който приличаше на човешкия син и имаше на главата си златен венец и в ръката си остър сърп. И друг ангел излезе от храма и викаше със силен глас на този, който седеше на облака. Простри сърпа си и жени, защото е настанал часът на часът да женеш, понеже земната жътва е презряла. И онзи, който седеше на облака, хвърли сърпа си на земята и земята беше пожената. И друг ангел излезе от храма, който е на небето, като държеше и той остър сърп. Още и друг ангел, който имаше власт над огъня, излезе от олтара и извика със силен глас на този, който държеше острия сърп и каза, простри острия си сърп и убери гроздовете на земното лозе, защото гроздето му вече озряло. И ангелът хвърли сърпа си на земята обра земното лозе и хвърли набраното в големия лин на Божия гняв. И линът беше изпълнен вън от града и кръв потече от лина до юздите на конете на разстояние от 1600 стадии. Амин! Може да се. Това, което пяхме, ние чакаме да дойде нашия Спасител. Тук апостол Ян вижда Господ Исус Христос да стои на хълма Сион и с Него 144 000, които носят Неговото име и името на Неговия Отец. И тук искам да ви предупредя, защото много хора се нареждат при тия 144 000. И аз съм чувал, че това били адвентните пастири, че това били 50-ните пастири. И сега Бог да го благослови, брат Енчо Тодоров, и той се е наредил там при тия 144 000. Обаче трябва да знаем, че това се отнася за 12-те Израилеви племена. И аз ги питам тия пастири, от кое племе сте? От кое племе сте да се редите там на 144? И пише какви се, защото казват, еми какво е това, пише тук, не са се докоснали до жена. Та жената нещо отсверно ли е? Какво е, нали? Господ е създал жената. Обаче помните ли, че там веднъж Исус говореше на народа,
какви са задълженията на мъжа към жената. И тогава някой се обади и каза, ами то ако е такива задълженията на мъжа към жената, по-добре да не се женим. Иисус отговори, който може да приеме, но на който е дадено. Не на всеки е дадено, защото има скупци, които са се родили такива. Има такива, които човеците са ги скупили, а има такива, които сами себе си са скупили заради Небесното царство. Такива са и тия 144 000, но те са от Израиловото потомство. Ето, имаше видение, че като се молиме за Израел, някакъв въртолет се издига. Угодно е на Бога да се молиме за този народ. Да повярват, защото ако не повярват, ще имат много ядове. Нали? Ние трябва да се молиме за тях. Много е трудно. Нали? Аз бех в Израел и там един Господ допусна така, че един мой роднина на моя първа братовчетка, мъжът е получил инфаркт. И когато го закарват в болницата, лекарите казват, че едва ли ще издържи до сутринта, понеже пробива от към гърба, много голям пробив на сърцето и няма да могат да го спасат. Жена му това време влиза, братовчетка Милида, и чува разговора, но те като виждат, че съпругата му малко се притесняват и казват, мъжът ви е в лекарския там кабинет, важно е само, не му давайте да мърда, да не мърдне, защото при това мърда не може да почине. Но ние се молихме на един потник, война ми и братовчетка ми плакаха там, докато се молехме явно от сърце, и тя го занесе този потник, служи го под него там и сутринта Иван стана и казва, изписвайте ме, здрав съм. Но малко ще се разширя това пример, защото това нещо, като бех в Израел, го разказвам на евреите и им казвам, вервате ли, че това Бог може да го направи? И там един от евреите, Мони, вика, абе, той е човек да не се казва Иван. Не викам Иван. Добре, добре, аз съм свидетел на това чудо. Аз съм свидетел, той получи в ръцете ми инфаркта. Знам го, знам случай. И като знаеш, викам, знаеш ли кой го изцери? Молихме се в името на Исус Христос, помазахме в името на Отца, Син и Светия Дух, занесоха това и Господ го изцери. Искаш ли да се молиме сега за тебе? Той също имаше проблем нещо с сърцето. Абе, как се молите за мене, с мене, нас не е забранено, на нас не е забранено да се молиме с други човеци, с езичници, с не може да се молиме с вас. Има и много такива сега, на некои православни им е забранено да се молят с евангелски християни. Сакън да не се помолят на живия Бог. На други им е забранено да се молят с католици и протестанти. На други им е забранено да се молят с турци или роми или други. Кой им забрани, бе? Кой ви забрани? Кой ви забранява? Бог ли забранява да се моли? Добре, викам. Когато немаш изход, когато си закъсал некъде, и не можеш да се отървеш. И няма от никъде по-добре ни изход. Опитай, бе. Сърцето си кажи. Исусе, ако ти наистина си Месията, ако ти си Синът Божий, моля ти се, помогни ми и ще видиш, че той ще ти помогне. А той се усмихна и вика, ами аз един път го направих. Бех, вика, в пустинята,
Чакам там една среща, ни вода, ни хляб цял ден, пече страхотна горещина. Закъсах, нещо с колата е закъсал, не може да мърдне и казва, виждам, че никой не ме вижда там в пустинята, викнах и викам, Господи Исусе, ако ти си Господ, ако Син Божий, прати некой човек да ми донесе малко вода. Умирам. И не съм свършил мисълта си и некой ме чука по рамото. Обръщам се един палестинец, той вика, не бой се. Аз съм християнин, не бой се. Виждам те, че цял ден тука се печеш на жегата. Ще ти помогнем, ще ти извадим от тук, ще ти помогнем. Ето ти една чаша вода, ето ти малко хляб и сирен. И викаме сега да се молиме ли заедно на Исус. Той мисли. Добре, айде ще се молиме, ама аз няма да коленича. Аз мога да коленича само пред Йехова. Абе коленичи през Йехова, па се ние се молиме на Исус. И ви казвам, брати и сестри, той беше нисък човек така. И аз положих ръце върху него, като почнах да се моля, ама такава помазание, ама такава благодат. И не ми се спира да се моля. Много ги обича Господ. Има се един брат Йосиф, е там сядаше. Сигурно го знаете. И той дойде от Израел и казва, брат Петре, имаш много здраве от Мони и Антония. Повярвали са те и дъщерите им, и зетовете им и ходят в една евангелска църква. Господ да помилва и сино, и дъщери, и зетови, и внуци. Трудно е, но не е невъзможно, когато Господ заработи. И така, трябва да знаете, да не се подвеждате, че това 144 сме ние, нали, от нашите 50-ните или адвентистите, или понеже не са се осквернили с жена, а жената говорят, че е църква, църква или организация или събрание, и те са ходили само на адвентна църква и затова са от 144, или са ходили само на 50-на, не са влезнали в друга църква и те са тия 144. Такова проповядване е чиста лъжа. Записано е тук. По 12 000 от всяко колено на Израел. По 12 000 избрани Бог. Запечатал ги с печата. И ние си спомняме от писанията, че имаше едно видение Езекиил, че един мъж с ленени дрехи седи в Йерусалим, а четири ангели стоят отстрани, за да разрушат града и да изтребат людите в него. И той вижда, че Бог казва на този човек с ленените дрехи, мини пресред града, пресред Йерусалим, и турни знак на челата на людите, които скърбят, които въздишат за всички гносоти, що се вършат сред него. И ние знаем по-натам какво става. Когато постави печата на всички ония, които въздишаха за това състояние на Израел, Бог заповяда на четирите ангели да съсипат града, и така града беше съсипан. 1 100 000 души са загинали в Йерусалим. Но запечатаните не са загинали. Господ има начин да ги изведе. И сега е времето, когато Бог поставя печата си върху тия, които идват при него, които изповядат вярата си, които повярват със сърцата си, изповядат с устата си, че Господ Исус Христос е Божия Син и че Бог го възкреси от мъртвите. Тия човеци
ще бъдат запечатани и записани. Сега различни са тълкованията на човеците, казват. Когато детето се кръщава във вода, свещеника го помазва и казва печат, даром Духа Света го и това дете е подпечатано. Други казват, когато човек проговори на нов език, нали, получи тая дарба на говорене на езици, това е печата. А некъде пише какъв е печата. Печата е онзи, който изповяда името Господне да отстъпи от всяка неправда. Това е печат. Всеки, който изповядва името Господне да отстъпи от всяка неправда. Нали, критикуват ме, че говоря примери от телевизията, но онзи ден препърлям там, търса нещо. И виждам едно много красиво момиче и красив младеж стоят в един ресторант, някакъв филм и си говорят. И той прави предложение за женитба, но я пита с колко мъже е имала интимност. И тя казва, не знам. Е как така не знам? И добре, ще ги изброим. Брой ги и стигна до 31. И той казва, значи аз съм 32-я. А тя казва, не си 32-я, а си 33-я. И той почва да си ги разказва с колко момичета е бил. И това се бълва от телевизията в най-гледаното време около 7 часа. И кой искате от тия младеж? То се чита, че това не е грах. То е нещо нормално. Нещо нормално. Един ден се позвъня дома, на вратата, една мадама, издокаран, може ли да влезна у вас? Да, заповядайте. Абе, ти не учиш дъщеря ми да вярва в Бога ми? Не. Викам, госпожо, аз тебе мога ли да те накарам да вярваш в Бога? Не можеш. Ами аз и дъщеря ти не мога да вярваш. Знаеш ли кой прави човечеца да вярват в Бога? Бог! Бог ли? Какво? Викам, какво искаш от твоята дъщеря? Да са те викали, че участвала в некоя оргия, че натрупала грехове. Аз искам моята дъщеря да натрупа много грехове. Така ли? Значи ти искаш твоята дъщеря да стане проститутка и наркоманка. Така ли? Една жена може да натрупа много грехове без да е наркоманка и без да е проститутка. И как ще ги натрупа тия грехове? И какво искате като майките са на това дередже? Какво искаш от твоята дъщеря? Че ходи на църква. И какво като ходи? Иди и ти и виж какво правиме там в църквата. Пееме, славиме Бога. Приятели сме, роднини сме, защото ще дойде време, когато тия думи ще й бъдат припомнени. Ще й бъдат припомнени. Аз искам моята дъщеря да натрупа много грехове. И Господ ще ми извика и ще каже, тя каза ли това пред тебе? Каза го Господи. След това въпросите ще бъдат към нея. Затова, който изповяда името Господне да отстъпи от всяка неправда. От всяка, всякаква неправда. Но ония, които скърбят, които виждат тия неща и скърбят, защо става така воля, защо няма вероучение, защо? Имаше една конференция, религия или училище, или вероучение в НДК-то и там се изказаха представители на православна църква, представители на Божия църква, представители на пересятна, на баптистка, на католическа, представители на Министерство на просветата, представители на Светия Синод, не знам кои. И всички тия представители в всичките тия доклади пишеха, че на българските деца не им е необходимо вероучение. И тогава аз се амбицирах, написах една брошура «Духът на антихриста на конференцията вероучение или религия».
И започнаха да идват да се карат с мен. Какво си писал? Това ще остане за поколенията ми, да остане вие какво. Ти искаш и да има вероучение. Нема нужда от вероучение. Защо? Защото има имат неделни училища. Колко деца ходят в неделните училища? Колко деца са в неделни? Никъде по света нема вероучение. Лъжеш, брате. Братко пастир, лъжеш. Лъжеш. В Дания на учениците предмета вероучение е първ. Първо вероучение. И после датски език, английски и така нататък. И когато с дипломата отива некъде на работа, хората гледат какъв успех има по вероучение. И си правят сметка. Тройка по вероучение, а ще видим дали да те приберем. И между другото, Дания е с най-висок стандарт в Европа. На първо место в Европа е по стандарт. Защото вероучението е на първо место. И така, човеците, които скърбат като вас, че няма вероучение, скърбат за това, че се разтлева нашето общество, че съди и съдат за подкуп, и това не е лъжа. Виждаме, вчера съобщават, нали, някои съдия са го арестували, че иска 8000 да прекрати делото или нещо да направи далавера. И това става всеки ден. Обаче ангелът говори тук, че трябва да се подпечатат всички уния, които ще се поклонят на Бога и ще приемат Агнеца за свой Господ и Спасител. И така, още в 7 глава ние четеме, че един от ангелите каза: не повреждай земята, нито морето, нито дърветата, докле не турим печат върху челата на рабите на нашия Бог. Това, което Езекиил вижда, сега в момента се извършва в България. В момента се извършва в България. Между другото, преди няколко месеца малката Нора имаше един сън, че някакъв звяр казва: ще изям всички стъкла на прозорците. Вие чухте ли какво е станало в Русия? Колко стъкла са потрошени? Ами това може да стане и тук, и в София. Ами жътвата е почнала. Жътвата е почнала. Какво стана в Япония? Какво стана там в Латинска Америка? Какво става по света? Обаче ангелът казва да не се повреждат ни дърветата, ни морето, докато не се сложи печат. И така силният ангел извика: въздайте слава на Бога, бойте се от Бога и въздавайте на Него слава, защото настана часа на Неговия съд, и поклонете се на Онзи, който е направил небето и земята, морето и водните извори. И ние трябва да се учим от някои хора, които когато се молят, са на колене и се поклонят на Бога. Но има и такива, които казват, че ние вече не може да се покланяме на Бога, защото имаме Святия Дух, и почват разни такива учения. Един ден бехме се събрали в моя дом около масата 10 души, четеме Евангелието и казах: айде да се помолим. И почваме да се молим. И телефона извъня. Обикновено, щом започнем молитва, телефона звъни. Но този път обаждането явно беше от Святия Дух. Обажда се една сестра от Пловдив и казва: брат Петре, бехме на молитва сега. И Бог изпълни, Святия Дух изпълни една сестра. И тя каза: обадете се в момента на Петър Велев и му кажете, че не благоволявам в молитви седнали около масата. Или прави, или на колене. И ние всички скочихме около масата.
Поклонете се на Бога и въздавайте Му слава. Въздавайте Му слава. В символа на вярата, нали се казва, покланяме се и те славиме наравно с Отца и Сина, и много хора в този момент се покланят и добре правят, а други сигурно казват, тия па защо се кланят? Ами ето тук пише, да му се кланяме. Падна Вавилон, извика другият ангел, който напои всички народи с виното на своето разпалено блудство. Тук става въпрос за друго блудство, за духовното блудство. Вавилон е мястото, откъдето се е развихрил окултизма, и оттам, от Вавилон, е излезнала и астрологията. Не астрономията, а астрологията и гаданието по звездите. Много пъти е бил разрушаван Вавилон. Историята му е много дълга. Той Сенахерим, който искаше да унищожи Йерусалим, и загинаха 185 000 от армията му, беше разрушил Вавилон. И той говореше и казва, боговете на ония народи, които аз ги прегазих, помогнаха ли им? Само че Бога на Израел им помогна. И на сутринта 185 000 от армията на Сенахерим беха мъртви. Вие знаете, че Навуходоносор разруши Йерусалим, разруши и храма. Но някои богослови тълкуват точно тези думи за Вавилон, че се отнасят за Рим, защото Рим също разруши храма и разруши Йерусалим. Обаче всички ония, които посегат на Йерусалим и посегат на Израел, също ще опитат Божия гняв. Също ще опитат Божия гняв, и арабите го видяха, вече пет войни водат, и тия пет войни станаха за смех и за резил, и сега отново се канят да измислят атомни бомби, да унищожат Израел. Няма да стане, няма. Защото има жив Бог, който ще ги защити и ще ги опази. И ще намери начин да ги избави. И така тези четири ангели, които ги вижда Езехил, тук отново ги виждаме, че са готови да пожънат земята. Но не повреждайте земята, ни морето, нито дърветата, докле не турим печат върху челата на рабите на нашия Бог, и чух броя на отбелязаните с печата 144 000. Отбелязани с печата от всички колена на синовете Израилеви, по 12 000 от всяко коляно. Пророк Софония също говори, че Израел ще бъде наказан за своето отстъпление, но от него ще останат остатъци от Израел, само остатък от Израел ще се спасат. И те повече няма да вършат неправда, няма да говорят лъжа, няма да се намери в устата им коварен език, защото сами ще се пасат и ще лежат, и никой няма да ги разтревожи. Ето, искате ли да лежите на леглата си спокойно? Да няма в устата ви неправда, да няма коварен език. Да няма коварен език, лицемерен език. Пред мене едно, зад гърба ми друго. И тогава само остатък. И всичко това Господ върши, за да освети людите си. Бъдете ми святи, защото аз съм свят. И за да представи на себе си славна църква, която няма петно, нито порок или нещо подобно,
но да бъде свята и непорочна. Такива ли сме и ние? Такава ли е църквата сега? Какво прави църквата? Ние вярваме, че невидимата църква е такава. Той се избира от всеко племе, народ и език, човеци, които точно така живеят. И в небето явно ще има много изненади и ще мислиме, че някои хора са били за там, пък ги няма. Ако ние отидеме, разбира се. И така ангела ни предупреждава да въздаваме слава на Бога, да се покланяме на Бога. Сега има и това тълкование, че Вавилон, това е католическата църква и една сестра е била некъде на църква, там и пастира казал, жалко за 1 милиард католици, ни един няма да влезе в небесното царство. Вие вярвате ли го това? Не. Аз не го вярвам. Защо не го вярвам? Защото аз имах квартиранти католици мексиканци. Искам да ви кажа как живеят тия хора. Всяка вечер, когато се върнат, те бяха специализанти от учение, обикновено имаха приятели, но в 8:30 казват на гостите: господа, ние с жена ми имаме меса. Затова ще трябва да ни освободите. И 8:30 Андрес и Мириам. Мириам първо застава пред мъжа си и казва: Андрес, каквото съгреших, каквото те оскърбих днеска, каквото съм съгрешила, каквото и да е думи, мисли и дела, прости ми, тъй Господ да ми прости. И той я слага ръката си върху нея и казва: Мириам, прощавам ти и Господ да ти прости. След това той се обръща към нея и казва: Мириам, каквото съм те оскърбил, моля те да прощавам ти и Господ да ти прости. Четат един пасаж от Библията, те си имат такива разпределени на уроци, като на уроци, но това са цитати от Новия Завет. Четат този цитат от Новия Завет, коленичат, молят се и отиват да спът, казват: Питър, лека нощ, Бог да те благослови. И вие казвате, че тия хора няма да влезат в небето, защото не са православни, защото не са баптисти или методисти. Как няма да влезат? И това при тях е всеки Божи ден. И те се и пред мене се изобличават, ако някой нещо сгреши или веднага се изповяда: това съгреших, това направих. Еми, не сме ние човеци, които ще кажеме кои ще влезат в небето и кой няма да влезе. Ако от нас зависеше, така че не ги вярвайте тия неща. Сега има страни по света, където повечето ние бехме на една служба, една неделя. Малко и там има нещо, което ние сме за обединението, ние сме за обединение, а Димчо отида и вика: може ли да взема причастие? Не, не може, ти не си католик. Нали сме за обединението? Но другите хора, там децата изпяха една песен, която ние пееме. И има песнарка. Цялата църква изпя една песен от тия песнар, от песнарката. Две песни изпяха, наседали на пеките, пеят, коленичат, молят се, заучени молитви и ние казваме: те няма да влезе на небето, защото те не са като нас. Аз не ви казвам, айде сега да станем католици утре, нали? Нема нужда. Обаче не съдете, за да не бъдете съдени. Защото с каквато мерка мерите, с такава ще ви се отмери. Той е който ще каже той е да влезе в небето или да не влезе. Бог, той казва. Ама ние сме изпълнили това, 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 това. И изпълнили сте, ама може да ни каже: мини отляво. Мини отляво. И така
След това идва жътвата. И тя вече е настанала. И ние виждаме, че по света тук, там, какво става? Хиляди загиват. Сега са само 1000 души в Челябинск ли беше, са ранени. Но тия ранени Господ ги шамаросва малко да се стреснат и да се опомнат. Защото някои от тях казаха, помислихме, че настава края на света. Помислихме. И нали хората казват, че взрива на този метеор е бил колкото една малка атомна бомба. Ами ако е по-голям, а това може да стане и ще стане, защото Исус го казва, ще има много знамения от небето, а вие, които вярвате, не се смущавайте, не се плашете. Не се плашете! Защото Господ е промислил. Простри сърпа си и жени, защото е настанал часът на да женеш, понеже земната жътва е презряла. И онзи, който седеше на облака, хвърли сърпа си на земята и земята беше пожената. Сега тук искам малко да се спрем на това, че за притчата за сеяча и житото и плевен. Посея сеяча житото, обаче когато никна, се оказа, че заедно с жито са поникнали и плевен. И слугите казаха, да оплевелиме ли нивата, но стопанина каза не. Да не би като плевите, плевелите, бурените, да увредите и житото. А когато дойде времето на жътвата, Бог ще изпрати ангелите си да оженат първо житото ли? Плевелите. И да ги хвърлят в неугасим огън. И тогава ще прибере житото в житниците си. Така че, когато стават тия събития и загива толкова много народ, да знаете, че това е започнало, ангелите са започнали да събират плевелите и да ги хвърлят в огненото езеро. И ние не го отхвърляме това, както някой, какъв е този Бог, каква е тая любов, да си прати децата в ада. Но той няма да си прати децата в ада, а ще прати враговете си в ада. И тогава ще стане това, което Исус казва, които са вършили добро, ще възкръснат за живот, а които са вършили зло, ще възкръснат за осъждение. Какво трябва да направим ние, за да възкръснем за добро? Добро да правим. Не, че ще се спасиме с това. Спасяването хиляди пъти, повтаряме, става чрез вяра в Господ Исус Христос. Със сърцето си вярва, че Исус Христос е Господ. С устата си изповядва, че Бог го възкреси от мъртвите. Това те спасява. Но след като си станал християнин, трябва ли да вършиш зло? Да вършиш зло. И ако вършиш зло, ще възкръснеш за осъждение. Няма да те спаси нито името, нито фирмата, нито църквата, нито деноминацията, нито католицизъм, нито православие, нито 50-то, нито баптистка, никаква църква няма да ти помогне, ако през целия си живот си вършил зло. Защото Исус ще каже на ония, които им е казал да минат отляво, ще отлъчи козите от овците и ще им каже на тия, които са отляво, идете си от мене, вие проклети, в огън вечни, приготвен за дявола и за неговите ангели. Защо? Вие, които вършихте беззаконие. Защото гладен бех, не ме нахранихте. Жаден бех, не ме напоихте.
Странник бех, не ме приехте. Болен бех, не ме посетихте. Тъмница бях, не ме споходи. Ето ги дала. Ние не казваме, че се спасиме чрез делата. Обаче целия си живот да прекараш без да помогнеш на гладен, на жаден, на болен и така нататък, какъв е този живот? Този живот е суетен. Живот на удоволствие. Това, което света търси. Удоволствието. По всякакъв начин. Свети Иван Кронштадтски пише, че когато човек постави за цел богатството и удоволствието в живота, трудно ще се доближи до Господ. Когато си постави цел богатствата и удоволствие. А целият свят предлага и богатство, и удоволствие. Той предлага, но трябва да правиш компромис. Ние знаем, че богати има хора, които са приятели на Бога. Такъв е Авраам. Авраам беше богат. И други богати, които са приятели на Бога. Защо? Защото те са получили това богатство по наследство или им е потръгнало в живота, но Господ предупреждава. Господ предупреждава не аз, съм го измислил. По-лесно камила ще мине през иглени уши, отколкото богаташ да влезе в небесното царство. Тук ми се разсърдиха някои хора, защото мислят, че завиждам на Бени Хим, защото е много богат, милиардер, има личен самолет, има, нали, много коли, но дали брат Бени Хим би написал на самолета си да изпише по-лесно камила ще мине през иглени уши, отколкото богат да влезе в небесното царство. И нашите владици биха ли се изписали там на техните лимузини, които струват по 300, по 200-300 хиляди евро или долари. По-лесно камила ще мине през иглени уши, отколкото богаташ да влезе в небесното царство. Разбира се, те казват, ние не сме виновни, подариха ни ги. Какво да правим? Подариха ни ги. И ми като им ги подаряват, ще се возят хора. Ма нека да го напишат това на колите си. Ама нема да им е удобно. И така, ние сме призвани да вършим добро. Но какво е нашето човешко добро? Веднъж слушах пастир Ножаров да разказва един случай, съм ви го казвал сигурно. Реших, казва, да направя едно добро. И дадох пари на едно семейство да си купи лека кола. И те се накачаха и тръгнаха за морето, по пътя катастрофираха и измреха. Ето го моето човешко добро. И така, това добро, което най-много можем да направим на един човек, е да кажем на този човек за Исус, че има изход. Когато нещата не върват, когато човек е болен от някакво тежко заболяване, ето сега имаме един Марин от Варна, се обажда. Страшни болки. Рак на ходилата на краката, и той рак са го изгорили и с лъче терапия там нещо са направили и казва, плътта, месото е изчезнало и костите са останали и страшни болки, и страшни болки. Когато няма изход, на такъв човек да му се каже, има изход. Човече, живота продължава след смъртта в друго измерение, но Бог може да те изцери и да славиш името на Бога. Защото подобен случай има в Елин Пелингара, Елин Пелин.
подобен случай на една сестра от ромите, която Господ е цари, и аз се видях да скача. Видях е болна, видях и да скача. Сега в неделя бехме там. Първата заповед на Исус към апостолите беше: идете. Идете. Идете и проповядвайте това Евангелие на всяка твар. Ето едно такова добро, което можем да направим и което няма да ни бъде отнето, ако ние занесеме благовестието или подариме една Библия, едно Евангелие или една брошура на некои, който е объркан, който търси изход, който търси изход, и това добро ще стане причина след това този християнин да получи Божието благоволение, Исус да му каже: мини отдясно. Но пак ви казвам, може да вярваш, може да знае цялата Библия, както са вярвали и тия инквизиторите по време на инквизицията, и са избивали маса народ и са твърдели, че те са християни и че вярват, че Исус е Син Божий, и са ги палени и са ги горели, когато Жана Дарк е била изгорена във Франция, по същото време Свети Георги Софийски е изгорен в България. Има улица Свети Георги Софийски и една сестра ми каза на времето: абе, как може да почитам някой си Свети Георги Софийски? Ма викам, ти знаеш ли живота на този човек? Ами не го знам и не искам да го знам. Не искам да го знам. Защо е изгорен? Не знам историята, знаете ли. Бил много красив младеж. И дъщерята на губернатора на София се влюбва в него. И губернаторът отива при него и му казва: ще те направя мой заместник, ще те отрупам с злато, ще живееш като княз. Но не можеш да се ожениш за дъщеря ми, защото си християнин. Трябва да се обрежеш и да приемеш исляма. Той казва: не мога, аз съм християнин. Аз уповавам на Исус, уповавам на Бога. Тогава той докарал богослови от Истанбул да му докажат, че вярата на мюсюлманите и вярата на християните вярват в един и същи Бог. И тогава Свети Георги попитал тия богослови: писано ли е за Исус в писанията? Мойсей говорил ли е за Исус? Да, говорил е. А за Мохамед говорил ли е? И тогава, понеже не е говорил за Мохамед, те скучили. Той е Геурин, похули пророка. Похулил ли го е? Само е попитал. Дали е писано за Мохамед? И естествено, слагат го на кладата, горят го, гасат кладата, целият обгорел. Сега ще донесем специалисти от цялата империя. Ще те изцерат, само че приеми исляма и се обрежи. Няма да се обрежа, няма да приема исляма. И така хвърлят го отново и го изгарят. И тия хора мислят, че служат на Бога. И тия, които са горели 9 милиона, има спорове сега от историците, защото някакво съвпадение има, че 9 милиона християни са били избити по време на инквизицията в Европа. 9 милиона. А и 9 милиона са били избити в Съветския съюз християни, не стават, 66 милиона са избити.
Но 9 милиона са избити свещеници, монаси и така нататък. 9 милиона и там един Григорий Климов от КГБ се пита какво е това съвпадение. И тие, които са ги избивали, християни ли са? Какво казва Господ? Не убивай! Не убивай! Тие безсмислени войни, които се водят, толкова народ загива. Първа световна, втора световна, сега се гласат за трета световна. Защо? Защо не се вслушват? Нали едните и мюсюлмани, и християни, и юдеи знаят десетте Божи заповеди. И една от тях казва не убивай. Защо убиват? Защото сме зли и ни е по-лесно да вършим зло. И когато нашата цел станат богатствата и удоволствията, тогава, за да живееме един разкошен живот, човешкия живот на другите нищо не струва. Ние тогава ще си кажеме, еми, Бог да ги нахрани, ми Господ да ги обече, Господ да им помогне, Господ да ги цари. Ние сме си добре. Така че нека да внимаваме какво добро вършим или зло, защото ще дойде оня час и той ще каже на некои, които са с претенции, ще кажат, кой аз ли? Аз бех евангелизатор, аз бех дякон, аз бех пастир, аз бех владика. Не знам, на владиците ще им е много трудно дали те ще могат да му кажат, Исусе, ти беше гладен и аз те нахраних, жаден бех и ти дадох да пиеш, странник бех и те прибрах, нали? Болен беше и те посетих, тъмница беше и аз те споходих. Разбира се, има свещеници, които посещават затворите, има пастери, които посещават затворите. Сигурно и владици има. Но обърнете внимание на това, защото това не са празни думи. И трябва да вярваме и да бъдем уверени, че ако вярваме, че Исус умря и възкръсна, той починалите в Исуса, Бог ще приведе заедно с Него. И така, че тия неща, които ние ги четеме сега, ги има и в пророците. Ако се разровиме, ще видиме, за това говори и Еремия, и Езекил. Те виждат тия видения. И Данаил също вижда един като Божия син, който стои, идва като от облаците. Но, пак ви казвам, ще има спор вече тези, които са готови, ще бъдат грабнати и така ще го посрещнем в облаците. И ето тук отново ангела говори с висок силен глас на този, който държи острия сърп. Простри острия си сърп и убери плодовете на земното лозе, защото гроздето му вече озряло. И ангелът хвърли сърпа си на земята, обра земното лозе и хвърли набраното в големия лин на Божия гняв. И линът беше изпълнен и стъпкан вън от града. И кръв потече от лина до юздите на конете на разстояние от 1600 стадии. Един стадий е 185 метра. Това означава около... Кръвта ще бъде на
2 км и 900 метра разстояние ще потече такава река от кръв. И това ще бъде, може би, по-натам ще прочетем за Армагедон, където ще се подготвят една армия от 200 милиона, която ще тръгне да унищожи Израел, но няма да стане. Няма да стане, защото виждате вчера какво се е случило там в Челябинск. Съдат си хората по домовете, изведнъж в небето гърми нещо, всички стъкла се чупат и са наранени лицата им. Нали, някой се е присмяха на това, на този сън на малката нора. Тя сънува сън, че някакъв звяр и казва: аз ще изям стъклата на всички прозорци. А ето сега там яде стъклата в Челябинск. И утре може да стане и на София. И ще изям всички молове. Народа търчи по моловете. Сега хората се разхождат по моловете. Отива на разходката. Къде? В мола. И цял ден зяпа там. И какво зяпа? Нищо няма да купи, но ще ходи на разходка по моловете. Да гледа това. Очите, да му се напълнат очите. И като дойде този момент, моловете ще бъдат изядени, както в Челябинск, и който е в мола, заминава. Не казвам да не ходите в мола. Ходете, купувайте, търгувайте си, но всеки ден, ако сте там, какво е това? Загуба на време, което Бог ни го е дал, да го припечелваме това време, да четеме, да се молиме. Ако не можем да благовестваме, можем ли да се молим? Може, аз усещам, когато някой се моли за мен. Когато имам някакъв проблем и усета, че някой се моли за мен. Един за друг да се молиме. Това време е место да зяваме там по моловете. Но така прави лукавия, че ни ограбва време. Ограбва ни времето. С празни приказки. А ето времето е наближило и ще дойде и ще хвърли сърпа и ще пожене света и тогава ще застанем пред Божия престол и ще трябва да отговаряме за това какво сме вършили в телата си. А тая книга, сестра Мария, тая книга за кое? За мене ли? Да, бе, към я да ти я дам, ти си я дал на някоя сестра и тя ти я върши. А, добре. Добре. Ще се молим. Книгата е в Бога. А, книгата тя ми я връща. А, добре, добре. Ние очакваме така да не обикновено, нали, хората си правят планове. И аз съм свидетел колко пъти ни излъгаха с тия планове. Аз помня. На 5-я конгрес Георги Димитров заяви, че след 20 години България ще живее в развито социалистическо общество и едва ли не България ще бъде рай. Дойде, 20 години минаха. Другаря Живков каза, че след 20 години България ще стане техническа нация и ние ще навлеземе в комунизъм. Дойде, за всеки човек от семейството ще има самостоятелна стая и във всеки дом ще има телефон. Аз помня за думите на Георги Димитров. Децата, храната, облеклото, градският транспорт, всичко ще бъде без пари, безплатно. И дето вика, ще има телефон. Дойде, минаха 20 години, дойде демокрация, сега викаме, сега вече се оправи работа. Минаха 20 години, те викат, сега след 20 години, ще. Е какво ще? Това е света, ще. Нема ще, това ще бъде. Ето, ще, е това ще стане. Божия гняв ще дойде, това, което чух, вярвам, че от Бога, това, което ангела говори с глас, като от много води, като гръм от светкавица, това чух аз.
насън от небето такъв глас, който гръмна и хората попадаха по земята. Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Това е. Извратено и нечестиво поколение. И знаеме на къде върви света. Затова бягай, Лоте, за живота си и не се обръщай назад. Отваряйте по-често Библията. Пак ви казвам, направи ми силно впечатление тая дума. Непостоянни. Когато говори Исус за житото, излезе се аж да се, едно падна на пътя, дойдоха врабците и го изкълва. Друго падна на песъклива почва и като никна и порасна, припече го слънцето и той съхна. Друго падна в бурените плевелите, израснаха и го задушиха. И трето падна на добра почва и даде плод. Едно 100, друго 60, друго 30. Ние от кои сме? И после обяснява. И казва, тия са, които на пада на пътя, още докато слушат, дявола идва и ограбва словото им, и те не могат да дадат плод, защото дяволите идват и го изкълвават и го изяждат. И аз съм правил такива за себе си опити, отивам пред една църква, излизам, свършва църквата и ги питам сега. Може ли да ми кажете какво се говори сега, каква беше проповедта? И те един друг почва с ми. Абе, какво говориха, бе? За какво беше проповедта? За какво беше проповедта? И може да се сетат за некои, абе един там нещо направил, така един свидетел, некое свидетелство. Нито знаят какво се чете, нито за какво. Ето това сме ние, които седиме тук и умовете ни са некъде. Идват врабците и изкълвават. А другите, които беха на пясъка, повярваха. И то с голямо желание. Припламнаха. Бързо израснаха. Обаче са непостоянни. Запомнете тая дума. Исус я казва. Те са непостоянни. Не четат Словото Божие постоянно. Не ходят редовно на църква, не се молят постоянно, мислят, че ми днеска нема, айде днес ще мине и така. И какво става? Като ги напече, проблемите ги натегнат и те се паникосват. И изсъхват. Изсъхват. Така пише, изсъхват. И ние виждаме за тия, които са непостоянни, как окапват и се отдърпат. А праведният чрез вярата си ще бъде жив, но ако се отклони, душата ми не благоволи към него. Щом се отклони праведния в зло, в неправда, Господ не благоволи към такъв праведник. Праведният цял живот може да върши правда и извърши зло, извърши неправда и падне, умре, умира като нечестивец. Така казва Господ. В Езекиил така пише. А друг нечестив цял живот е вършил неправда, покая се, промени се, почне да върши правда, да говори истината, умира като праведник. И затова има опасност за нас да не стане така, че като сме непостоянни, да ни припече слънцето и да изсъхнем, когато дойдат изпитанията. Е, и другия беше, нали, които са попаднали в бурените, в плевелите, са ги задушили житейските грижи и търсене на удоволствия. Търсене на удоволствия. Житейски грижи и удоволствия. Губене на време, игра на карти, вършене на какви ли не други неща. Житейски грижи. Налягат ги, притискат ги,
толкова по толкова, толкова, толкова ще спечелиме, толкова милионери ще ставаме, това ще станеме и живота й мине в грижи и тия остават безплодни, защото нямат време. Брат Христо, кажи. Да си говориш приказката, мама. Моля? Да си казвам да свършиш приказката, чакам. Да си свършиш мисълта. Да. Не е последен ден на месеца, ама не ми е ясно тук за тия. Те тук, тая глава се четат в предварително, защото ми се не е сложа. Много ангели на тук. Горе 6 ангела преброя. Но ме интересува за тия двата, трите последни ангела. Два женат, един ангел, огън казва жени. Сега, първият жени, жетва. И ти каза там за бледелите, ама аз мисля на ясно. Аз си мисля друго, помних се за думите на Исус, че нивите са побелели и молете господа на жетвата да изпрати жетвари. Това е друг случай. Друго, да, да, така си мисля, че така, първата жетва не може да бъде какво жена. Жито ли жена, бледели ли жена. А втората, втората, момент. А втората е ясно. Жене се лозито и се тъпче от Божия гняв. Не искам да съм та втората жена. Да, добре, ясно. Ама втората ми стане ясно, това първата жена. Ами първата е, че бъдат поженати тия, които са жито. Обаче Исус казва, че ще прати ангелите си първо да оплеват нивите, да изгорат плевелите и тогава ще прибере житото в своите житници. И тук е проблема, нали, заграбването, дали първо ще дойде Исус да грабне хората и после ще дойдат тия. Обаче в следващата глава ще видим, че пише, че никой не може да влезне. Запомнете го това, чакай да, ако мога да го намеря. 15-та глава ли беше? Никой няма да влезне в небесния храм преди да минат 7-те язви. Никой няма да влезне. А ние проповядваме, че преди големата скръп Исус идва тук, хоп, праща ни горе в небето и тук приятно прекарване през голямата скръп. Ама тук пише, че никой няма да влезне в небето, докато не минат 7-те язви. 7 язви ще има на земята, ние ще ги изброиме, после ги четеме. Тая язва, втора язва, трета язва, 7 язви на земята. И ние виждаме, че някои от тия язви сега. Какво е това? Радиацията какво е? Язва? Язва? Рак какво е? Язва? Язва, маса хора загиват. Деца на 2 години, на 1 година с рак. Сега се направи някакъв институт за деца болни от рак. Защо? Ами радиацията. От това е от безумието на човечеството. И сега германците са си затворили. Германците имат 4 атомни централи и 4-те са ги затворили. Ние искаме да правим нова атомна централа. Бе, хората разбират, че това е зло. Давай да правим нова. Защо? За да се обогатяват тия там големците. И християни отиват и гласуват за нова ядрена централа. 7-те чаши на Божия гняв ще дойдат, но тук е записано. Къде е записано това? Еми, следващия път ще говорим и ще го намерим това, че никой няма да влезе в небесния храм, докато не минат 7-те язви. А 7-те язви ще ги четем 16-та глава. И така нататък. Какво да правим ние сега? От това, което чухме, да изповядваме без страх и без срам името на Спасителя, защото едно изповядване на небето става радостен празник. Да водиме душички към покаяние, да им дадеме една Библия, едно Евангелие, да ги поканиме. Ела да отидеме на църква. Не точно тук на Булина ливада. Където искате, заведете ги на църква. Нека да чуят Словото Божие, защото хората не знаят. Хората са излъгани, че по църквите там са секти, там се прави ужас, там се женят за сестрите си. Е, такива глупости слушам. Нали? А, те евангелистите се женят за сестрите си. А викам, как се женят за сестрите си? Заведете ги и като видят, и като чуят, нека да чуят, че видят, ще имате, нали,
един празник на небето, когато една душа се кае на небето, става радостен празник. А когато една душа се отказва от Бога, на небето е траур. А празник е долу в ада. Дяволите се радват, когато една душичка се откаже. Или отиде при сатанистите. Нали? Тук се открива в България, че има на няколко места сатанисти. В Кюстендил, в Монтана, в... къде беше? В Русе ли беше? Сатанисти, във Варна. Бургас, моля? Каварна е гнездо. Само там ги канат тия гейове да паради и не знам какви. Какво е това? Морално падение. Знам, въздишат майки, сестри, роднини на такива деца. Но ще отговарят и тия, които съблазняват този народ. Ще дойде наказание. Ще дойдат наказания. Ние продължаваме сега. Тия кукери, сега ще има кукери. И какви сте тия кукери? Езически работи. Има Слово Божие, четете си Словото, молете се. И... да си молим и да благодарим на Бога. И да благодарим. Боже, благодаря те. Храна имаш, облекло имаш, подслон имаш. Нали? Обаче не искаме този послон да бъде лукс. Така ли иска го? Нашия апартамент да бъде луксозен. С позлатени и посребрени такива предмети. Като дойде някой да се хвалиме. Я виж и аз какво имам. И какво като го имаш? Какво като го имаш? Измама и лъжа. Добре, сега ще прочетеме нуждите. Тук има още две бележки. Аз ги запитах другите. Един въпрос може ли? Може, тя има. Преди да тръгна точно, по телевизията даваха един митинг във Варна. Целият град беше на улиците. Хората протестират против тези електрически компании. Снощи също гледах по телевизията в Благоевград жена, която живее при абсолютно мизерни условия, с огромни сметки, възрастен човек, който е бил учител цял живот и директор на училище. За 4 кружки 120 лева начисляват. И всички ние сме потърпевши, ползваме ток и знаем как си въпрос. Утре в София също има митинг. С каква трябва да бъде нашата реакция? Там имаше, се показаха днес във Варна и един свещеник с раз, който беше и със знаме по българ. Ето сега, колеги, ситуацията става такава в цялата страна. Каква трябва да бъде позицията на християнина? Позицията трябва... Каква е позицията? Да се говори истината. Да се върши истина. Тия, които са надписвали, какви са? Ами крадци. Грабители са. Грабители. 4 крошки, 200 лева. Поставени са такива бандити, направо без огризение го казвам, в тази нашата софийска електро, каква беше? Разпределител. В чест, да, някакъв, който бил с висящи дела, който бил... Еми мафия. Да. Какво да правим? Еми... да се плащаме и да чакаме, защото те сега, ето целият апарат е вдигнат на крака, сега ще има проверки, после ще има наказания за тях. Хората не ги... Ама какви наказания? Те са... глоби 500 000 лева. Да, 500 000 лева. Нека... 14 милиона, а не 500 000. 14 милиона. Нека прокурор го арестува, че искал там 8 000 лева и ще прекрати дело. Тия са парали, ще му даде 10 000 евро или такова и той ще прекрати делото и ние ще си викаме. Кажи, брат. Отговарям на сестрата, това е мнение, дали? Това, което става сега, почва става България, е резултат на нашите молитви. Слава на Бога! Нашата позиция е такава, преклонна, не там да се бунтува. Това е мое мнение. И да продължаваме сега Господ да ги разкрива тия грабители. Защото днес е профикация, утре ще дойде профикация. И след това ще дойде и телефоните. Не се обади, сега говоря. И после и за телефоните.
И ще дойдат всичките, не само това. Ами петролните пари, те се подиграват тези високи цели. Обаче аз с колоба не мога да се разбира от коли. Значи не сме пети в България. Не казва нищо, който си има кола да кара, Бог го благослови. Мисълта ни е такава, че трябва да продължаваме да се молим за грабителите. Да се молим, да се молим. Да ги разкрие Господ. Може ли нещо да кажа? Кажи, кажи там една стада и ръка. Още отговори, чакам. Това не е. Какво стана сега там? Дигаш ръка. Добре, кажи пази. Доказвало са похарчени 14 милиона лева за един ненужен електропровод и електропровода е съборен. И този, който е дал съгласие да се прави този електропровод, е обвен с 500 лева. Това е. Еми тогава вкъщи ли да седиме, питам? Това е въпросът. Вие сега, не можем... Ами вие с брат Христо отивайте и протестирайте сега. Добре, трябва да има и такива, които протестират. А ние ще се молиме Господ да разкрие и да усуети плановете им. Защото няма да стане с гюрунтии само. Няма да стане. Сега ние сме свидетели. Искаме си цара, искаме си цара, доде цара. И какво нищо и половина. Еми, какво, излъжи. И тия ще ни, ти какво мислиш, сега като дойдат други, няма да ни излъжат. Па те са същите. Аз разбирам, ама в Народното събрание да влезат християни, да вземат от всека църква и деноминация по няколко души, хора с одобрен характер, както казва Библията, с одобрен характер, с неопетнени сърца, с чисти ръце, които не са грабени. По 15 дела, по 10 дела и го служили директор. Нема какво да крия. Смениха нашия директор на времето и дойде един друг директор от Русе. И дойде един шофьор да товари електрокар и казва, абе той какво прави той големия, вика тук в завода. Ама викам, той е новия ни директор. Така ли? Ами в Русе искаха да го бесат на площада. В Русе искаха да го бесат на площада, ограбили работниците от тоя завод за селско-стопански машини. И те оттам, хоп, тука, на по-голема длъжност. Това правят. Не се забърквайте, това е света. Това е света. Нема да намерите там правда в света. Няма я. Защо? Еми знаеш кой управлява този свят? Кой го управлява? На кого е даден? На Сатана. Той каза на Исус, поклони ми се, ето всичко това ще бъде и чест, и мес, всичко ще е твое. Поклони му се на Сатана и ще бъде твое. Исус не каза, нямаш право на тия работи. Значи дадено му е. Дадено му е. Ние сме, ама никой не ни чува. И аз и брат Димитър го повтара. И аз ми го казвам. Нашето жилище е на небесата. Нашата държава е на небето. А ние, християните, сме посланници тука на тая чужда държава. Посланници. Разбирате ли какви сме християните? Ние сме посланници тука. И ние трябва да говориме на този народ да се покая. Защото рано или късно земното царство ще стане царство на Господ Исус Христос. И тогава няма да има неправда. Сега ще има неправда. И ще има. Сега ще избират патриарх и не дай си Боже, казаха там некои си, който бил масон, който бил тамплиер, какъв бил, не знам. Ей, като стане той патриарх, какво ще стане? На Христос не ще служи този човек. Ами нема да служи на Христос. Това е положението. Аз не ви, който иска, имате свободна воля. Но на времето правиха един митинг там пред Народното събрание с хоругвите и евангелските църкви. Отидахме да демонстрираме какво правиме там. Там ли ни е местото на християни? И да викаме долу. Долу. Това на християнин ли е работа? Не.
Минавах по край Народното събрание на 3 март 1993 година и народът крещеше и викаше пред Народното събрание, говореше президента Желю Желев, но не се чуваше нищо, защото народа викаше, крещеше: Желю Еченге, агент на КГБ! Желю Еченге, агент на КГБ! И аз се присъединих там и ме гледат с подозрение другите ви. Кой не вика е червен! Обаче не само аз и мълча, но по едно време той е дух ме хвана и мене. Като ги слушам по-горе, той съсипа СДС-то, той провали демокрацията, той провали и аз заедно с тях. Желю Еченге, агент на КГБ. Обаче те почнаха да кълнат. Проклет да е Желю. Викам, а до тука съм. С клетвите не. И се приврах. И през нощта сънувам, че е настанал страшния съд. И ние християните от София сме събрани на площад пред Александър Невски. А съдята се намира. Мястото, където е паметника на Иван Вазов. Но между точно там, където е лъва, вечния огън, една грамадна пропаст, която от тука до стената. Пропаст, а той е от татъка и съдята. И аз съм застанал пред всички пръв. И сега си викам, сега Господ ще ме похвали. Браво, чадо, ти проповядваше така добре. Обаче той отвори една голяма книга. Е, такава голема. Отвори и чете в книгата. Петър Велев на 3 март 1993 година е казал: Желю Желев е Ченге, агент на КГБ. Всичко се записва. И като идете да викате там, ще се запишат всичките ви тези. Всичко се записва. Разбрахте ли ме? Немате работа там, защото той е дух ще ви обхване, той е духа на света. А ще се молим, както казва брат Христо, да бъдат разкрити всички грабители в България. Господ да ги разкрива, той може да ги разкрива. Аз не вярвам на човеци, ще ги разкрият. Господ, когато ги разкрива, той си взима точния човек, който да го прати там да го разкрива. И да го изобличи. А ние да не участваме в безплодните дела на тъмнината, а повече да ги изобличаваме. Да се помолим? Не можеш да протестираш, че крадат, когато ти крадат. Не можеш да протестираш, че другите крадат, ако и ти крадеш. Ако пак някой от вас краде и иде там да вика долу крадците, то се отнася и за него. И как ще протестираш? Да се помолим за моя съпруг Майкъл за покаяние, сестра Валя. Да се помолим за изцелението на моята майка, която има артрит, Александър. Господ да се смири на тия душички. И ето ги. Господи, моля те, дай разрешение на моите два проблема. Ти ги знаеш, за тебе няма невъзможно. Благодаря ти за отговора. Амин. Господи Исусе Христе, обръщам се с молба към Теб. С цялата си душа и сърце да ни помогнеш в изпитанията и в страданията, нуждите, които имаме аз и дъщеря ми. Помогни ни за работа. Семейството ни, мили Боже, подкрепи ни, мили Боже, Ти знаеш изпитанията ни, страданията ни, нуждите ни. Мили Боже, всичко оставам в Твоите ръце. Волята Ти да бъде, сестра в Господа. Амин. Брати и сестри, да се помолим за едно семейство вярващи. Бащата е от стъпил от вярата и дава лош пример на детето.
да се помолим за младеж, вярваш Бог да... Вярваш, младеж. Бог да разреши проблемите му, той уповава и разчита само на Бога. Бог да го благослови, той е младеж. Майче, са това само. Така. И тук има една сестра, е записала, но много лошо се чете. Се опитам. Снаха ми Радомира и майка и се занимават с магии, което се отрази на сина ми Янко и внучето Габи. Моля, помолете се за тях, Бог да ги освободи от магиите и от сатана. Моля, помолете се, Бог да изпълни сина ми със Святия Дух, който да му отвори очите и сърцето, да си види грешките, да се покае, защото той се промени много и тръгна с тях по магиосници, да го върне обратно в църквата към вярата и да прогони от себе си сатаната, демоните, всички сатанински практики, окултни практики. Ами занимава се един наш брат, когато се е развеждал, една негова роднина там, леля ли каква, го е водила на някаква магиосница да направи така, че да се разведат. Обаче минава доста време и сега тая негова леля му прави на него магия той да се разведе с жена. С втората жена, за която се разведе. Аз я знам, вика, че тя ме е водила при магиосници да разтурат. Да разтурат семейства. С какво се занимава? Ето, ще дойде Божия гняв и той гняв ще ги помете всички тия магиосници. Всички ще се намерят там в огненото езеро при дявола и неговите ангели. Да се помолиме за Марин от Варна. Каза го Деве в началото. Имал е рак на тъпалата, когато са го облъчвали, са го изгаряли и са изгорили месото и са останали само костите и страшни болки. Но ние вярваме, че Бог може, помните ли, там Езекиил вижда сухи кости и каза пророкови сини човешки да се облъчат в плът и кожа. И Господ да направи така, че на Марин пръстите на краката да се облечат в плът и кожа. И той ще тръгне и ще свидетелства за това, което Господ. Защото всички лекари, нали, вчера идвала лекарки, казва, нищо не можем да поможем. Ние сме до тука. Нищо не можем да ти помогнем. А болките, казва, са страшни. Страшни. Да се молиме за този Марин. Другия Марин е от Видин, на който му направиха операция на черепа, извадиха тумор. Да се молиме за Андрей, той идва тук с майка си Николина. Той е завършил богословския факултет. Сега му предлагат някаква работа, но е много притеснен. Там владиката му казал да ходи в някакъв параклис. Там, който параклис изобщо не се посещава от хората. Той е параклис един път годината се услужва някаква служба. И той е да пази параклисата. И какво ще прави този апарат? Въобще не ги интересува владиците. Но сега са му предложили работа, но той се притеснява как ще се справи с тая работа. Нормално е да се притеснява, да се молиме, да се отпусне, да не се плаши. Всеки от нас, ако започва нова работа, некъде естествено ще се притеснява. Да се молиме за Георги, рак на белия дроб, Господ да изгори. Да се молиме за Анка, страх и Паркинсон, за Йонка и Русица, за Ели, Роси и Наташа за работа, за Тошка, рак на белия дроб, за Кристина, Розали и Васил, за Цецка и Николай, за Лиляна и Николай. И ако има и други нужди, кажете ги, да се молим. Самара. Благодаря на Бога за изцелението.
оцелението на Люси, си спомнеш в Моите и Бог да освободи. Слава. Сега искам да предложа нуждата на Тамара. Ти знаеш за нея, Тодица, за работата, за... За кой? За Тамара. Тамара. Да, тя ще дойде в първото. Да, добре. Отпоръча да се молим за нея, Бог да я освободи. А друг има ли? Брат Христо да ги чуе. Моля да се Господ да ми прости греховете и на моите брати и сестри и да ми освободи от грабители, всяко грабител. Всички ми дойдат грабители. И най-важното е покаяние на страната на роли, за да оцелеем. Амин. Сестра Емел. Да се помолим за сестра Наталия от молитвената група от дружба. Порязала се с стъкло на ръката и е направила инфекция. Ръката е такава грама. И сега непрекъснато ходи по Пирогов, но при връзки няма никакви средства тази жена. Просто не знам. Казва, всеки ден записват какво. И влагат и накрая сигурно ще изкарат сума голяма. С какво ще ви плати, просто не знам. Тя е съботна, тя няма средства никакви. И за моите две семейства, Бог да покаже милост, амин. Ще видя дъщерите ви, ти внучките, внука, да усили вярата в тях. Кажи, сестра Мария. Здравейте, сестри, искам да ви помоля да се молим за моята сестра Лилия, която от година и нещо просто едно след друго нещастие да идва на главата. Точно на 30 декември 2011 година оперирана от жлъч. След това месец март операция на очите, но успешна, нищо не вижда. Лидия ли ти? Да, Лидия. След това през юни месец на нова операция на кисти на двата яйчника. След това месец октомври пада и се счупва кръка. Не се минава един месец, пак пада в къщи, пак се спъва там от Кирима, пада, този път се счупва същия крак. В Пирогов, импланти, за два дена и дават срок 1680 лева да внесе, за да някаква фирма да достави ти импланти. Как се намира толкова дни, това е другата толкова дни. И след втората операция, сега пък получава някаква инфекция на кръка, а той е страхотно подуб. И сега започнаха вече месец, как е оперирана, да я вигат през 3-4 дена в Пирогов. Нямат кола, трябва да се плаща 10 лева на отиване, 10 на връщане. И хора, които да я пренасят от втория етаж, защото няма асансьор там. И айде, един човек, наша роднина, обаче друг човек му се плаща по 10 лева на скарата. И едно отиване до Пирогов, 40 лева и кофе. Държата е само 5 дена след операцията, повече не може да се държи и да се молим даже за тази наша здравна система, какво е това нещо. Държат хората по 5 дена във болница. А то не е само до системата. Направо няма как да се църът и как... Градини ли се? Да. И затова брат Петър просто си викам това дали е и... Нещо, не знам вече как да го определя, толкова много неща едно след друго и се случва. И ви се моля, ако можете, както се молите, да изпоменете името, ако нали, има някакво видение на партията. Да беше се молим. Да, това нещо. В момента, в който сестрата изповядваше тези неща на сестричката си, в момента, преди 2-3 години, преди Виктория да почине, искам да ви кажа, в момента аз чувам покаяние и искам веднага да ви го сравна с това, което ние непрекъснато се молихме за сестра Виктория. Защото не е познава, значи Виолета е познава. И Лили, няма я Лили. Другите още жертва е познава, защото тя идва, не идва и така назад. Тя обикаляше всички църкви, тя нямаше точна църква, в която да седи. Мисля, това ми е друго, която искам да ви кажа и защо в момента
момента, в който сестрата, докато трепереше и гласи с Бога, казваше това за сестра си, в момента чувам покаяние. И веднага ви да давам... Ама и за всички се отнася. За всички болни. За Виктория. За Виктория за това, защото преди тези 2-3 години, значи Виктория 3-4 години, как беше в болница. И когато почнах да донасям тук дрешките, Петър Белев го помоли и малката Норка и Нора и ходихме в банка. След това ходихме с други сестри, навсякъде сме обикаляли, ходили са, помазвали се, но винаги се казваше покаяние. Едно и също. До последно Бог е даде в един момент, тя се изправи и тръгна и почна да ходи. Казвам ви сега, в момента, когато ви го казвам, тръпки ме повиват. И последното, което аз си казах на нея, защото тя непрекъснато казваше, аз просто си изповядах, аз едно и казах, Виктория, това, което аз знам, което ти не си изповядала, друго не знам, това, което знам, ти не го направи. И казваше, аз съм и простила и Бог да и прости. Това не е покаяние. Спомня си Петър Белев какво казваше. Без да потекат от очите ти сълзи, без да станеш на колене пред Бога, това не е покаяние. И аз си казах, оправи си отношенията с сина ти и с човека, с когото имаш и не си се покаяла. И след една седмица брат Петър Белев и Димитър Куличев се молиха на нейните. Не знам кой беше с мене, ходихме при Лили, сестра Лили на Антонио Майкъл. Ходихме с нея, тя вече беше паднала и почна Сатана да я удря, докато я остави на легло и тя се замина. Казвам ви го, сестрички, не от нещо, защото тази жена аз те обича страшно много. Не я познава от 15 години. Ние сме били колежки, но тя мислеше, че ще е по-хитра от Господа. Правише това, което тя искаше. Казвам ви го съвсем с болка на душата. И затова в момента, в който го почувства, ставам веднага да ви го кажа. Действително да се покая за всичко. За всичко. Казвам ми го, защото страшно много ме боли. Тя се отиде неспасена. Поне аз така мога. Може да е спасена сестра, защото... Не знам. За изцелението човек може да е платил, да е платил със смъртта си за тия грехове, които не е искал да се изповяда, но зависи от вярата. Ви казвал съм и в Пирдоп, там ме поканиха да се молим за една жена, болна от рак. И аз се попитах вярващи, че Исус е Син Божий, че е възкръснал от мъртвите, вярват. Молихме се за прошка на греховете. Сега вярваш ли, че Той може да те изцери? Не, не вярвам, защото моята болест е рак, много е сложна и си замина. Но нейната майка след това позвъня дома у нас след няколко дни, но усмихната, викам, какво става, бе? Ами брат Петър, Господ ми проговори. Аз се молих сутринта и казвам, ти защо, Господи, не изцери моята павлина, както изцери от рак другата павлина, която беше болна от рак. И тогава чух неговия нежен глас и казва, защото тя не повярва в моята изцерителна сила, но аз и подарих вечен живот. Така че, ако не вярва в изцерителната сила, няма да получи, но пък и подарява вечен живот. Защо? Защото вярва, че Исус е умрял за греховете и е възкърснал за оправданието. Но, когато не се изповядат греховете, не може да има така пише, нали, апостол Ян, апостол Яков. Ако се греши некои, имаме ходата и на небето, той е верен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. И тъй изповядайте греховете си един на друг, молете се един за друг и ще оздравеете. Но ако крие некои, нали казва, но ако некои крие престъплението си и греха си, няма да има успех. То е писано това. Не може да се скриеме. Къде се скриеме? Ако крие престъплението си, няма да има успех. Добре, кажи, сестра Цеска. Искам да Мога и време на време, само че аз съм
пътувала от Африка, че Бог иска искрено покаяни от ден. И тя сега е дошла тук сама, сама дойде без да я каня аз. Нали? Срещаме, къде отиваш ли към Бурина Ливада и аз искам да дойда с теб. Та тя сега е дошла, обаче се притеснява и ме помоли да напиша бележка, да кажа свидетелство, какво Бог е направил с нея да дъждеря. Добре, добре, дай го, дай го да го прочете. А нейната дъщеря внезапно се разболява, здрава и права, а внезапно се разболява, спира да ходи, дига температура, отива на лекар и лекарите казват, че утре, ако не бъде оперирана, ще бъде на смърт, ще умре. Значи откриват загниване на прешките, а тя спира да ходи и лекарите казват 5000 лева, за да може утре детето да и те намират 5000 лева, защото детето е казват утре умира. И така минава през това. Тия лекари нямат. Иска да прослави Бога, че сега и няма нищо, Бог е изсели постепенно, но сега работи и живе здраве. Ами слава на Бога. Ами слава на Бога. Дали на Бога. И брат Пешо да се помоли, защото Нора, тая вътрешната Нора, ми се обади, че няма кой да я доведе този ден, да я доведе аз в църквата. И понеже отидах, тропах, виках, тя ме чака винаги с нетърпение, досмата, че закъснях. Тя не те е чула. Да. Тропах, не, тя много добре чува, не знам какво се е случило, защото чакаше някаква жена, която да я гледа, да я вода там да я гледа. И много се притесни, че тази жена не знае каква и що и да видя, и не е станало. Много силно тропах. Тя друг път звънна малко и веднага чака, тя това време чака, сега я няма. Дали е станало нещо лошо? Да не отиша да се замари болница, не. Жива ли е станало ли нещо, защото никой не ходи? Ще се моли. Ами и за Сарка да се молиме, тя с краката не е добре. Да, и за Сарка, и за моя дом, за духовно състояние на Васил, на Антоне. Ами добре, кажете. Братя и сестри, брат Петре, да се молим за моята дъщеря Бояна, се казва. Бояна. Да, на 11 години детето ходи на църква, в момента ли иска да я доведе, но е болна. Получава сърбежи от две седмици. Нощно време по цялото тяло. Като се молим, сърбежите изчезват на следващия ден отново. Или през 2-3 дена отново. Не знам какъв е проблема. Ами вижте сега, тя трябва да каже и ти, и тя, и ние. Аз имах тук едно откровение, че по много хора ще се появят сърбежи. Това е в резултат на магиоснически духове, които се насочват към тях. Да се молят и да кажат, магиоснически душе, в името на Исус ти заповядвам да се върнеш там, откъдето си изпратен. Това ми се каза да казвам тук на хората. И тогава 5-6 души се обадиха, че под телата им сърбежи. Сестри и братя, явно действат магиосниците, но тия ни се разрешава да ги върнем обратно тия духа. Пък те да правят какво си знаят, защото колко пъти сме говорили тук. Да се покаят магиосни, че горят в огъня, че горят. Не знам дали знаете ли този магиосника Симон, който правеше магии, смайваше хората и поиска от апостол Петър да му даде пари на апостол Петър, тъй като полага ръце и Святия Дух да действа и чрез него. И той му каза, парите ти и ти да се провалиш, защото сърцето ти не е право пред Бога. Но след това той се е амбицирал, така е записано в житията, и е започнал да прави големи чудеса. И пред апостол Петър направил такова чудо, че се е дигнал във въздуха на 10 метра и апостол Петър казал, Сатана, пусни го, и той е паднал и си заминал. Не може човека да се дигне със собствени сили, като това какъв беше? Копър, Пилт или някой друг. Сатанисти, казвам ви, има в България. За 2-3 месеца миналата година се самоубиха 20 младежи във Варна от тоя, какъв беше моста там, с Пърхови мост. Тия деца са обладани. Тук в Кюстендил няколко младежи се самоубиха и се оказа, че имат такава църква на дявола. Един младеж води приятелката си и казва, ела да отидеме тук в гората,
отива от гората, той се качва на едно дърво високо, връзва едно въже, връзва се за врата и казва, ща ще ти покажа едно чудо и скача. Скача отгоре и като е скочил, тя се развикала, дошли хора, отрезали въжето, ама той при падането може би се е скъсал гърмачество и момчето си замина. Сатанисти! Ма ще има такива. Нема шо да се чудите, последно време. Внимавайте къде ходят децата ви, с кого се събират. Сега ние се молиме за Йонка, къде отиде? Ние се молиме за Йонка, но на Йонка на рождения ден дойде една жена в черно трико, облечено по нея, залепено и казва, че е сатанистка. Тя казва, че е сатанистка. И Йонка с такива хора се събира. Какво правиш ти при тия сатанисти? Имайте предвид, че те принасят и жертви. Жертви принасят, режат сърца, пият от кръвта на жертвите и така нататък. Питайте децата, контролирайте ги къде ходят. Къде ходят, с кого се събират. Защото те искат да се изяват по някакъв начин, направят чудеса. Знаеме, че голема част от тия рок звездите са сатанисти. Те са сключени договори с дявола да се прославят, да живеят до 30-40 години и да се прославят. И като се прославят, после се пръжат цяла вечност долу. Добре, други нужди? Кажи се. Аз искам да благодаря на Бога първо за моя баща, който през 2009 година претърпя две операции, беше с карцином на простатата. И тогава повярва на Господ Исус и на изповед взе участие. И от тогава си ходи отдавна на църква, там където живее, на църква. Да благодаря на Господ Исус за изцелението, което ме е направило с него. Това е лекарство, което трябва да пие, докато е жив. Обаче, той го взима две години и половина и сега лекарите казват, че след като няма никакво разместване на тумърните маркери, лекарството се спира. И това е точно делото на Господ Исус в неговия живот. Сега му спряха лекарството, то е добре. И слава да бъде много благодарен. Искам да говоря на нуждата на моя внук Стефан, който за два месеца, за втори път е с възпаление на ушите и с гнойна ангина. Бог да се намеси в живота на своите. Добре. Така, друга нужда има ли? Кажи. Аз искам да предложа една нужда на моя сестричка, да се трудят. Емо, Бог да го смири, да му се открие по някакъв начин да прекърши в него гордостта, самонадеяност, самоправедност. Всички сме заедно, само той свят. Стави крот. Господ да му помогне наистина да му отвори очите, да разбере, че не е така. Да се спаси душата му. Има претенциите, че служа на Бога, а в същото време делата показва съвсем обратно. Молим се да Бога, Бог да му помогне да се спаси душата му, ако не го. Така, и още една нужда има, молете се за мене, виждате, че нещо, говора ми е променен, гърлото ме боли, защото се правя на много голем герой и не обличам кожуха, е така ходех на зимата и настинах, това е, тялото ми е дадено да го пазим. Нали? Нашето тяло е храм на Божия дух и ние сме длъжни да го пазиме. И като не го пазиме, страдаме. Кажи. Молиме за дрехите, Господа, да ви цели, че за тях са вършен. За дрехите да се помоля. Ще се молим. А, ти донеси дрехата. Добре. Бойки, какво ще кажеш ти? Да се молиме ли за теб? За тебе, за тебе. Да. За какво? За бъбреци. Да. Ма шо не казваш? Затова какво да правя? Дали да вляда, защото се забави влизането в болница, трябваше и осигуровка да плата и допълнително. Там да им излезе нещо в компютъра, а трябва няколко дни да минат още, след като се плати, че е платено. А за работа? И за работа, да. И за работа, ще си молим. Заедно с Ели, заедно с
Роси заедно с... Да, имаме едно предложение там, ама то е нещо, нещо като... Не знам какво ще се окаже. Нещо древно е. Сега предложиха и за една Райка, но не е тая Райка на Йонка, приятелката, друга Райка, която историята е такава, че майка й се жени за мъж, който има две деца и той е мъж, тя е разведена и той е разведен. И той е мъж, има триетажна къща и дава на трите деца по един етаж, а на Райка и заминава тя за Италия, той не знам къде. И сега тия нейните, не знам дали са сестри, братя ли са, които са от първите два етажа, иска тя да си плати етаж. Те са брати и сестри от един баща, от различни майки. Да се молиме Господ да се намеси и там да разреши този проблем за това момиче. Защото то няма откъде да вземе пари, да им плати тия пари. Господ да се прослави в този случай. Кажи там сестрата иска. Ами добре. Иначе искам да представя една за... Не са вярващи за Клара и Явор, майка и син, който е от младеж и са благодарили от рак в мозъка и парализирани и много тежко състояние. И Бог да им даде покаяние за това нещо. Ма то първо за покаяние трябва да се моля. Да, за покаянието си. А и ги питайте хората. Нали? Питайте ги. Искате ли да се помолим за вас? Ако кажат, искаме, тогава им кажете. Ама има условия. Трябва да повярваш, че Исус е Син Божий. За да може да си спасат душите. А не ние, кумшийката ми, еди кой си, роднините ми, а те не искат да повярват. И тогава няма да има резултат. Ами тогава да се изправим. И за всички брати и сестри, които са без работа, безработни, за всички. Има много безработни, Господа се смири. Господи, Ти знаеш всичко, защото си вездесъщ, но си и всемогъщ и Ти можеш. Всичките тия многобройни нужди, които представяме пред Теб, да погледнеш милостиво и нека Твоето милосърдие да протече от главите ни до пръстите на краката ни. Молиме Те да ни простиш греховете, които сме съгрешили с думи, мисли, дела, с поведение. Господи, ако някой сме съблазнили или сме дали повод да се хули името Ти, Господи, прости ни. Милост, Господи, за нашите поплът роднини. Подари им спасително покаяние. Привлечи ги към себе си и прибавяй ги към спасяващите се. Помогни ни на нас, Господи, да разнасяме Евангелието всред този народ. Ето ние Те молиме народа да се покая. И ако народа се покая, Ти ще промениш нещата и ще промениш съдбините на този народ. Но ако народа хули Бога и не вярва, и вярва на различни антихристи и богохулници, как да благословиш такъв народ? Ние Те молиме, Господи, да се смилиш над страната ни, като си спомниш, че Твой народ опази 49 000 евреи и не ги даде да бъдат унищожени в газовите камери. Смили се, Господи, и за това, че мнозина българи са устояли до край и не са предали вярата си. Живота си са дали, но са оцелели и са опазили вярата си. Ние Те молиме, Господи, за всички, които са в отеснение, които са без работа. Промисли, отвори врати за работа на тия наши брати и сестри. Помилвай ги и им дай смелост и дързост да започнат работа и да не се плашат като Андрей, но да отидат и да започнат и Ти ще им помагаш.
Молиме те за Марин от Варна, Господи, и страданието му е страшно. Той се обажда сутрин, та се обади. От много дни и нощи не е спал, тази нощ е спал малко и благодари на Бога. Ние те молиме да прекратиш болките и страданията в краката му и да извикаш плът и кожа върху пръстите. И той да бъде възстановен и да прослави името ти. Молиме ти за Кирил, молиме ти за Марин от Видин. Възстанови го съвършено, Господи. Молиме те за Андрей и Николина от Горна Оряховица. Ето те са притеснени, Господи. Няма средства за съществуване. Сега се отворила врата за работа. Помогни му да не се плаши, но да започне тая работа. Освободи го от притеснението. Всички нечестиви духове, които го притесняват, да изчезнат. И Божия мир да изпълни сърцето му. Молиме те за Георги, Господи, белия рак, изгори раковите образования. Молиме те за Елия, за съвършено изцеление, за съвършено изцеление на Антонио. Молиме те, Господи, за Анка. Молиме те за тая мила душичка, освободи от тоя дух на страх. Душе болестни и нечисти, който предизвикваш това заболяване и това треперене, наречено Паркинсон, дух на Паркинсон, в името на живия Бог те връзваме и ти заповядваме да се махаш от тялото на сестра Анка. Отивай там, където Бог ти определил място и не се връщай. Господи, дай съвършено здраве и целение на сестра Йонка. Върни я в кошарата си, освободи от всяка заблуда. Укрепи здравето на сестра Росица и цери крака й. Господи, помилвай я. Молиме те за Сарка, Господи, и цери краката й. И цери ръката й, Господи. Смили се за нея. Молиме те за сестра Мария, която е с инсулт от Слатина. Изцери дясната й ръка. Господи, помилвай, или беше лявата ръка. И помогни да се възстанови, да се самообслужва. Господи, смири се за Тошка с рак на белия дроб. Господи, стопи раковите образования. Тя е вярваща наша сестра. Помогни, Господи, ако има нещо за изповядане, както каза и сестра Росица, със сълзи на очи да изповяда греховете си и да се моли. И ти си готов да й простиш и да й цериш. Развържи Кристина и освободи дома на сестра Розалия, освободи Васил от алкохола. Молиме те за Цецка и Церия, молиме те за Николай, възстанови го. Молиме те за сестра Лиляна и брат Николай. Боже, промисли за живота им и за работата им. Молиме те за Лидия. Господи, смили се и освободи от инфекцията и очисти от тия кисти. Господи, помилвай я. Молиме те за всеки един от нас. Помилвай ни, благослови ни, посети ни свише отгоре. Ела, Душе Святи, и направи жилища, сърцата ни и телата ни. Молиме те, според Твоето обещание, че в последно време ще изливаш Духа си на всяка твар. Излей Духа си сега върху нас. Посети ни, Господи, със сила отгоре. Молиме те, нека Твоята сила да мине от Тебето на главите ни до пръстите на краката и ръцете ни и да изгори всичко това, което е от лукавия. Да изгори бацили, бактерии, да изгори, Господи, да унищожи тумори, раци, и царявай, премахвай главоболия, и царявай синузити, и царявай гърла, и царявай бели дробове, и царявай панкреаси, и царявай жлъчки,
и церава и черни дробове, и церава и далаци, генетали, кожни заболявания. Молиме те, Господи, церява и кости и стави. Господи, слава да бъде на името Ти. Халилуя! Слава да бъде на името Ти, Господи! Действай с силата си, Душе Святи, чрез силата на изцелението в Исус Христовото име, с силата на нашия Небесен Отец. Изцелявай Тоя народ и възстановявай здравето и силите му. Господи, ние сега Те молиме за тия грабители, които Ти си ни предал във ръцете им да ограбва Тоя народ, поради това, че народът отстъпил от вярата и само много малка част викат към Тебе. Ние Те молиме да ни развържеш и да ни освободиш и да се обърнеме всички към Тебе, извора на живата вода, за да получиме от Тебе прошка на греховете и царение на телата ни. Молиме Те за тази сестра, Господи, която се оплаква от Радомира, която се занимава с магиосничества. Магиите и да се разсипат и да се разрушат, а тя да дойде до покаяние, за да не погине тя и мъжа й, и детето й. Господи, смили се за тия човеци. Молиме Те, Исусе, за този Александър, който предлага майка си да бъде изцелена. Помилвай я, прости греховете й и цели тялото й. Смили се за нашия народ и за нашите сънародници, които са пръснати по целия свят. Господи, може би има още една България, пръсната по целия свят. Там, където са, бъди с тях. Помагай им! Изобличавай ги, поправяй ги, насърчавай ги, изцелявай ги и помагай им, Господи! Защото са странници в чужди страни. Молиме Те за малката Бойка, Господи! Изцели в ръците й! Изцели тялото й! Господи, промисли и за работа. Молиме Те за Марко, той е младеж, Господи, който го е умотал дявола и го лъже. Откри му истината, да види истината и да се покая. Освободи го от този дявол. Господи, развържи го и помилвай го. Сине Давидо, смили се за този млад човек. Молиме Те, Господи, да промислиш за брат Сашо, за неговата нужда. Молиме Те да промисли за всеки един от нас, да бъдат разрешени проблемите ни. Алилуя! Молиме Те, Господи, и за тия протести срещу грабителите, Ти да ръководиш тия протести, да не се стигне до вътрешни междуособици и да не пострадат човеци нито от едната, нито от другата страна, но въпросите и проблемите да бъдат разрешени справедливо. Ти си праведен и справедлив съдя и Те молим да отсъдиш и в топлофикация, и в вейка, и в електрофикация, навсякъде молим Те да отсъдиш справедливо, Господи. Защото си праведния съдя и на Тебе се надяваме. Молиме Те за тези 1000 души, челабинс, които са пострадали от нарязването с тия стъкла. Подари им спасително покаяние. Да се опомнят и да видят, че както този метеор дойде от небето, така и Господ ще дойде със слава да вземе своите си, защото идва времето на жътвата. Господи, да не бъдеме, както каза брат Христо, от тия, които ще бъдат стъпкани в Божия лин и от гнева на чашата с Божия гняв. Никой от нас да не вкуси, но да вкусиме от Божията благодат,
от Божията радост, от Божията любов, от Божията сила. Слава да бъде името Ти, благодарим Ти. Господи, помилвай ни и помилвай нашите братя и сестри. Оние, които не могат да дойдат, брат Петър, помилвай го, Господи. Смили се на него. Изцери го, Господи. Сине Давидос, мили се и за това детенце, което Стравваска предложи. То е много немощно, но Ти можеш да го възстановиш, да бъде възстановено. Сине Давидов, смили се за всяка нужда, която беше представена тук на това място. Ти чу нуждите на Твоя народ. Отговори според Твоята велика милост и велика любов. Господи, помилвай ни. Слава да бъде името Ти. Благодарим Ти, Господи, за всичко, което вършиш в нашия живот. Благодарим Ти, Господи, за храната, за облеклото, за топлината, за въздуха, за водата. Благодарим Ти и за изобличенията и поправленията. Благодарим Ти за Словото, което си допуснал да дойде до нас. И това Слово, в което има дух и живот, да ни оживотвори. Господи, слава Тебе, благодарим Ти. Молим Ти, повдигай духа ни, Господи, и освобождавай ни от ленността и от немарливостта, и да бъдем постоянни в четенето, в разсъждението, в молитвата, в общението, да бъдем постоянни, защото не знаем в кой час и коя минута ще дойдеш на тая земя. Но ние Те чакаме, Господи, и казваме с църквата Ти, дойди, Господи Исусе. Слава да бъде на името Ти, алилуя! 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 Слава Тебе, Господи! Дойди, Господи Исусе, в България! Заповядай в България! Ти тропаш на вратите по границите на България и ние Те молиме, ела, Господи! Молиме Те да пазиш България! Небето на България да бъде опазено! Земята на България да бъде опазена от Твоите ангели, прати ангелите си да воюват срещу магьосници, гадатели, еретици, изопачители на Словото Ти, атеисти, антихристи, воювай и докарай ги до покаяние. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти. Молиме Те, Господи, за тие, които може би са наскърбени от нас и не идват и търсят на друго место общение, ние Те молиме там, на другото место, да намерят Теб, Господи. Ние Те молиме да помилваш нашия народ и нашите управници. Господи, мечтаеме, молиме за вярващи управници, за човеци, които са с непорочни сърца, които не са осквернили ръцете си с беззаконие. Такива човеци ни постави за управници, Господи, слава Тебе! Алилуя! Ти бъди цар и господар над България! Исусе, слава Тебе! Благодариме Ти! Слава Тебе! Господи, помилвай ни, помогни ни да събираме класове, защото жътвата е настанала, да събираме класове и зърнца за Твоето небесно царство. Помилвай ни, Господи, благослови всички човеци, които разнасят Библии, Евангелия, разнасят християнска литература, които проповядват Словото Божие, които страдат заради Тебе, Исусе, стократна благодат им дай. Ония, които са в Нигерия, които са в Китай, Северна Корея, Индия и са подложени в Етиопия на гонения, ние Те молиме да ги защитиш, да ги опазиш и да й помогнеш да устоят до край и да се прибавят към ония, които ще бъдат подпечатани с печата на живия Бог. Молиме Те, Господи, мини сега
от глава на глава и от сърце на сърце и запечатай ни за Твоето небесно царство. И молиме Те, влези в домовете ни и запечатай нашите роднини за Твоето небесно царство. Алилуя! Слава да бъде името Ти! Молиме Те за сестрата на сестра Мария, докосни я. Ти си, който даваш и покаяние, Господи. Подари спасително покаяние да извика от цялата си душа. И Ти си готов да й простиш греховете и да възстановиш тялото й. Милост, Господи, за всеки един от нас. Покажи Твоята милост изобилно. Дръж ни близко до себе си и ни пази, Господи. Пази ни от болести, от наранявания, от падания, от отклонявания наляво и надясно. Помогни ни да вървиме в пътя. Господи, слава да бъде на името Ти, да вървиме в пътя, в истината и в живота. Господи, благодариме Ти, слава Тебе. Молиме Те, всяка тайна молитва, която се е била пренесена тук на това място, колкото и слаба да е била, изпълни я в сила, Господи. И дай наяве отговор за молитвите на тия брати и сестри и радостта им да бъде пълна. И сега желаеме, Отче Святи и Праведни, да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и верасна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна третия ден според писанието и се възнесе на небесата и седи от ясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и в Духа Святаго Господа животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Задрехите. Отче Святи и Праведни,
Благодарим, татко, че има достъп до твоя благодатен кръстъл, чрез твоето живо Син. И можем да представим всяка нужда пред тебе. И сега ти се молим и за тези люди. Тези дрехи представляват техните тела. Те са болни, ние не знаем причините, но пред тебе всичко е всичко. Но ние знаем от твоето слово, че няма праведен човек, който да е живял и да не е съгрешал. Но ние знаем от твоето слово, че Господ Исус Христос понесе греховете на всеки един човек в чия кръст. И не само греховете ни, но в неговите рани ние сме изцелени. Така казва Слово. В неговите рани ние сме изцелени. Сега ти се молим, Отче благи, със Святи Дух да действа сърцата на тези люди, да възгориш тази вяра, че те са изцелени в раните на Господ Исус Христос. Амин. И спрати своето слово върху тях и те да бъдат изтрени. Амин. Духови лукави болесни, които причиняват тези страдания, заповядаме в името на Господ Исус Христос. Напускайте телата им. Напускайте душите им. Напускайте духовете им. Напускайте умовете им. И напускайте техните доми. Ние слагаме тези доми от кръвта на Господ Исус Христос. И вие нямате дело честно. Амин. Отивайте там, където Бог е определил място за вас. Не се връщате никога. Не обрежете никаква друга душа. В името на Отца и Сина и Святия Дух, съвършено здраве за слава на Господа. Амин. Амин. Моля да седнете, ако има видения, да бъдат изповядани. Да, сестра Анка. Анка. Е, да, да. Виждам лица, виждам чорова от коса. Какво? Чорова. Ето да, чорова. Говори тази чорова. За протестите. Организират ги тия, които ги предизвикат. Това чу това казвам. А мога да добавя нещо от мен и сега това да държиш. Организират ги тия, които предизвикват протестите. Кой ги предизвикват? Протестите са против нечестието на определен кръг нечестиви човеци. А те действат чрез нечестиви закони. А тия нечестиви закони са приятели от нечестиви човеци. Един кръг порочен, който само Господ може да каже крах, ама ако стои както трябва. Това е мое мнение. Поради на тия, които ги предизвикат. Иска сега една каша мъгла да се задърт, да бутнат това правителство, да се докарат друго още по-лошо. Не още по-лошо. Това иска. Все колани по-добре. Брат Георги, нещо аз си мисля, това е по-човешки неочетно, че тези протести са свързани с референдума, с АЕЦ-а, всичко е свързано с електроцентралата, която искат да строят, манипулират хората, изкуствено всичко е организирано, това е сценарий за мен, по който тикат хората в определена посока, искат да ги накарат, да искат АЕЦ-а, искат ефтин дом, който няма да бъде ефтин след това, всичко е една голяма манипулация за мен. Мъгла и Батил. Не знаем къде сме и какво да правим. Обаче добре, че си имаме Библия, там пише това. Когато каза, воюваме Господи. И чувам, Исус Христос е Господ, Той е победител. С Него вие сте повече от победители. Точно. И воюваме. Друг. Брат Петре, Зарионка, една синя тъмнина, синя, не е баш черна, но е синя тъмнина. Някакви като малки светлинки се въртат като една вихрушка. Особено бе, то общо взето беше тъмнина. Това е истина. Ами тя е в тъм, който... Две неща има за тъмнина. Омразата и неверието. И тя ме пита, наистина ли Господ ме обича? Брат Петре, ама наистина ли Господ ме обича? Аби, Йонке, защо дойде Той на тая земя? Защо дойде Исус на тая земя? Защо дойде да го бият, да страда, да го вене стърнен на главата, да го плюят, да го унижават? За кого дойде? Нали ли за такива като тебе? Ама наистина, наистина.
неверие. А неверието идва от греха. Когато ние сме грешни, нямаме дързост пред Бога и си мислим, грешили сме и вече Господ е отхвърлил, вече спътуваме за ада, а това вярва ли? Колкото и да е грешен човек, трябва да знае, че Исус за него умрял. За него, за грешен. Не е дошъл за свети и за праведни. Когато се моли за Кристина и за дома, виждам един вестник, който е свит. Вестник, нали знаеш как да се навива? И виждам, че някакъв човек го навива така, нали? Аз на втория момент виждам вестник и после виждам, че някакъв човек го навива. Не знаеш как се навива? Да, не, да, не навива. Това виждам за дома на Кристина. Ами някакви вести има, които не се четат, не се може би и словото може. Четете ли? Не може да го чете. Кари е непрекъснато една и съща дума, запира езика и връзва. Освен аз да го чета на нея, но не ми дава... Тя пари ти дава ти да го чете. Връзва словото, да не се чете, защото той знае, че словото е остър мир. И че е чисто, словото чисто. И тя пита същото така за... Наистина ли Бог ме обича, но това означава за мен, това неверие от лукавия. Молитва се за една жена, брат Петре, обаче забравих име. Тошка ли беше? Тошка. Тошка. Тошка, рак на белия дроб. Да. Бога е видиш. В далечината градина, в смисъл дървета и една врата, такава градинска, нали? Да. Но това го виждам някъде в далечината. Оградата, вратата и виждам, че отзад е като градина, нали, дървета, най-различни. Градина, овощни градини. Да, и врата, вратата е затворена обаче. Затворена е врата. Така градинска, нали, телена врата. И тя казва, че вярва, ама, нали, знаете, там Исус казва, стоя на вратата и хлопам, ако някой ми отвори, ако тя не отвори вратата за Исус, нали, той няма как да влезе. Казвай. Андрей, значи, нали има едни малки вратолети, които превозват хора по 3-4 души. Е, такъв вратолет е дигнал въздух. Ами, вярваме, че молитвата е отнесена в небето. Тази сестра от Платина, която е с инсулт. Мария. Значи вижда се такава гора, като тая тук. Да. Дърветата още не са се развисли. През зимата и по стеблата и по клоните се виждат червени и сини лампички света. Такива като новогодишните крушки. Малки лампички света. Когато се моли да ни посети Господ със сила отгоре, чу се мощен гръм, като от грамотерите, много силен гръм. Ами, ще ни посети, ако не слушаме и с гръм ще ни посети. За магиосниците виждам един вентилатор с бяла решетка вътре. Перката е синя и се движи много бързо, голям вентилатор. Работи. Работи. Сигурно ще ги издуха. Ще ги издуха. Няма право. Когато се моли, че очакваме Исус Христос, се вижда една картина на дъгатата Исус Христос. На земята една група хора го очаква. Ма малко са тия, дето го чакат. И за дрехите в дървено съндърче лежат нови свещи. Само че свещите бяха по-различни, дебели и къси. Ама горът? Повече редовено дебели и къси, не дълги и високи. Ама горът ли е ли? Нови свещи, не запалени. Просто лежат в съндърчето. Без да горът. Еми, повечето от тия хора, които са с дрехите, трябва да
запалят свеща, тук брат Христо е дал една песен и ние обещахме да ги да я научиме. Аз мисля, че брат Димитър я знае. Брате, запали свеща си, милостта блещи отгоре от небесния престол. Длъжни сме да пазим фара ни от този плачевен дол. Знаеш ли? Нам ти се пее там, в конгрешан. Ама не я знаеме, само брат Димитър сега соло да го караме да пее. Трябва да я научиме. Ами добре, брат Димитре, заповядай. Да дадем слава на Бога. Ще продължим нашите размишления. Посланието на апостол Павел към Ефесяните, глава 2, от 15 стих до края. Затова и аз, като чух за вярата ви в Господ Исус, и за любовта, която сте показали към всичките свети, непрестанно благодаря на Бога за вас. И споменавам в молитвите си, дано Бог на нашия Господ Исус Христос, славният Отец, ви даде дух на мъдрост и на откровение, за да го познаете им. И да просвети очите на сърцето ви, за да познаете каква е надеждата, към която ви призовава, какво е богатството между светиите на славното от него наследство и колко превъзходно велика е силата му към вас вярващите. Силата, което е според действието на могъщата негова мощ, с което подействував Христос, когато го възкреси от мъртвите и го дури да седне на дясната си страна на небесата ми. Далеч по-горе от всяко началство и власт, сила и господство и всеки чин, с които се наименуват не само в този свят, но и в бъдеще. И всичко покори под нозете му и постави го да бъде глава над всичко в църквата, която е негово тяло, изпълнено с пълнотата на това, който изпълнява всичко във всички. Амин. Баща Небесен, благодарим ти за днешния ден, благодарим ти за всичката твоя благост, милост, за твоята непрестанна грижа, благодарим ти за словото, което си ни дал да се получаваме от него. Молим, Отче благи, ти си Святи Дух, да ни разкриваш словото си и на това, което научим от твоето слово, да го прилагаме в нашия живот. Но най-вече ти благодарим за Господ Исус Христос, Твой възлюбен Син, когато ти изпрати да страда и умре за греховете и престъпленията. Да умре за един нас на Голгофския кръст, проля кръвта си за нашите грехове и престъпления, а възкръсна за нашето оправдание, възнесе в слава и за новото вечни векове. И ни ти благодарим, Отче благи, че в Неговото име ние имаме достъп до Твоя благодатен престол и можем да представим всяка наша нужда. И ти се молим си, Отче благи, да благословиш нуждите на светиите си, да даде сила на немощните, да даде здраве на болните, да разрешиш проблемите ми според Твоята благодат и си според Твоята милост. Моля ти се за Твоята църква, че баги в нашата страна, излез Твоето благословение. Тези са с гибуци. Давай
тази твърдост и силата на духа си, за да можем чрез нашия живот да представим привлекателността на Господ Исус Христос, че Той е спасителят на всяка човешка душа и че Той разрешава проблемите на всеки един човек. Защото людите се бутат в този свят и са в мрак в признанието. Как ти искаш от нас да бъдем светлина, да бъдем сол, да разгласяваме спасението чрез вяра в Господ Исус Христос. И това е нашето желание. Но ние сами не можем да направим нищо. Но ти си всемогъщият Бог. Ти всичко можеш. И затова ти се молим, Отче благи, да действаш нашата страна чрез Святия си Дух. Открий истината на людите, че пътят на грехът води в погибел, но че пътът чрез вяра в Господ Исус Христос води във вечен живот. Тази истина ни ти се молим да откриеш чрез духът си, като тежеш с сатана на людите и ги изучиш за грях, за правда, за съд. Моля се да благословиш Словото си, людите, които го разпространяват. Моля се за тези, които са изпитани, гонени, лишени, имат затвори, изтезавани за Твоето Слово. Съхраняй така, прощаваш и живота. Моля се за нашите управни очи, благи. Открием истината, че чрез Исус Христос може да настъпат благословения за страната, но че без Него нищо не могат да постигнат. Но ти се молим да ги благословиш, да им откриеш истината и чрез тях да потече благословение за нашия народ, за да се прослави Господ Исус Христос. Благодарим ти за всичко. Слава ми за ти. Амин. Седнете. Драга си ти на тази глава, която апостол казва, че всичко в този свят става по волята на Бога Отца. И нищо не става без Неговата воля. И казва, че вярвайте се за прослава в този свят. Защо има преди това? Какво има преди апостол? Как се слава в този свят вярващи на Господа? Чудо един грешник, един пропаднал човек, Бог чрез твоята благодат и действието на Святия Дух го прави светия. И това се вижда от хората. Именно това е. Бог се прослави чрез човеците, които са повярвали в Него. И това е, което Христос казва на тези множества, събрани на планината. В пета глава на Матей казва, като видят вашите добри дела, да прославят вашият небесен Отец. И това казва и тук апостолът, че вярвайте с слава, за слава на Бога Отца. И Ефесяните си именно такива люди, чрез които се прославя Господ. Те чули благата вест и я приели, и Господ започна да действа в техните сърца. И не само са повярвали и придобили това положение да бъдат Божи чуда, но те са запечатани чрез Святия Дух за цялата вечност. Това е Божият печат. И то е именно Духът, който Бог ни е дал. И с който ни е запечатал. Ние сме придобити чрез кръвта на Господ Исус Христос и сме Негова собственост. Това е резултат от Божията благодат и действието на Святия Дух. И апостолът казва, като чух за вашата вяра, че ви си приели Христос, аз вече започвам да се моля за вас постоянно
и споменава молитвите си. Това е и пожеланието и другите апостоли да се молим един за друг. Христос иска да се молим. Словото, но всяка да ни наставлява да се молим един за друг. За какво се моли апостол Павел? Какво иска от Бога за тях? Дано Бог на нашия Господ Исус Христос, славният Отец, ви даде дух на мъдрост и на откровение, за да го познаете. Не да имат успех, материал в този живот, а да имат видение, откровение от Бога за това какво е Той, как Той действа в този свят, каква е Неговата същност. Каза, непрестанно изпоменавам молитвите. И от време на време. Непрестанно. Бог иска да се молим непрестанно за светиите един за друг. Непрестанно да благодарим, че има и други вярващи, че не само ние. И че Господ е привлил много люди от този свят за своето царство. Непрестанно ви споменавам, благодаря на Бога за вас. Колко Отец да ви даде дух на мъдрост. Спомнете си, апостол Яков в своето послание каза, ако на някого не достига нещо, нека иска Бога. Да дава мъдрост, не земна мъдрост, а небесна мъдрост. Словото различава. Има земна мъдрост, която е, казва, земна, бесовска. Т.е. мъдрост на Сатана. Сатана е много хитър, много мъдър. И затова Христос казва, хитри като змиите, но не злодии като гълъбите. Словото ни дава мъдрост, която е от Бога. А това е сам Господ Исус Христос. Него са скрити всички, цялата мъдрост в този свят е в Господ Исус Христос. Дух на мъдрост, която Бог ни дава. Но той иска и нещо друго. Дух на откровение. Божието слово е това, в което е скрито Божието откровение. Ако си спомните, в псалмите, един от псалмите, псалмопевец казва, да му отворите, да вижда чудесните дела на Неговия закон. Чудесните неща, които Бог върши. Именно точно това иска апостол. Откровение, за да може да виждаме нещата. А това се рече познаване на Бога. Четвам за един случай в разговори в Благовестители. Един е, понеже бил критикуван от други, които смятали, че той не вярва както трябва, а той отговорил на брата, който споделили тези опитности. Казва, усели ги, те не познават Бога. Вярващи, които не познават Бога. Защо? И сега много вярващи има, които не познават Бога. Защо се страхувате в този свят? Значи нищо не познавате от Бога. Защо ви страх за утрешния ден? Защо постоянно се оплаквате, че нещо в живота не е вред? Значи не познавате Бога. Бог е всемогъщ, абсолютен господар на цялата вселена. И ви отдавате дяла в слава на дявола. Светът е вика много усилен, дявола ни изкушава, значи той е по-силен от Бога. Светът е по-силен много. Господ, Словото казва, че Той контролира абсолютно всичко. Той контролира абсолютно всичко. Нищо не може да стане в този свят без разрешението на Бога. Абсолютно нищо.
Познавате ли го като такъв? Всемогъщия Бог, който държи цялата вселена в ръката си, нищо не става без неговото знание и без неговото разрешение. Сатана е негов слуга. Това трябва да знае. Той е негов слуга, той го използва. Познаване Бога. Всичко е в неговата власт. И той ръководи всичко. Абсолютният господар. И тук какво казва апостол? Да ви даде откровение, да отвори очите на сърцето ви. Очите на сърцето. Да виждаш неща, които не се виждат. Да разбираш неща, които другите не ги разбират. Апостолът на Древ послано казва, с вяра ходи. Не с виждане, с вяра. Защото вярата вижда оттатък нашите виждания. В един момент ние разбираме дадени следствията във вече и ги приемаме с вяра, че са така. Не разбираме нищо. Ама как може? Не може. Това е по може. Ама така ли става? Не знам как става, но може. Защото той го казва. Що го казва, значи истина. Отвори очите и какво да направим? Каква е надеждата, към която ни е призовал? Каква е надеждата? Мисли на седмици на царството. Царя и свещеници. Това, което Христос казва, завещава ви царство. Както на мен Отец завеща, и аз завещавам на вас царство. То е наше. Ние работим в това царство. Ние работим за Негови успех. Ти, всеки един от нас е работник в това царство. То е твое. То не е чиждо. То е наследник от моят баща. Той ме усиновил. Това царство е мое. И аз работя в него. Тук вече не си наемник. Ти си собственик. Ти си наследник на това царство. Да знае надеждата, към която ви е призвал. Какво е наследството, което Бог ми дава? Това е резултат от вярата. Господ Исус Христос. Че ти си наследник и това царство е твое. И ти го работиш като собствено. Каква е неговата сила в този свят? Могъщата негова мощ. Сила, апостол прави това сравнение. Сила, чрез която Бог въздейства върху мъртвото тяло на Исус и го възкреси и го промири. Стана ново. Ама как става? Не става. Това е положението. Това е вярата. Защото Бог е открил очите на сърцето ми, да виждаме тези неща, които другите не ги виждат. Силата, която действа. И тази сила е възвеличила Исус и го сложи над всяка друга власт. Христос е този, който е глава на църквата, но под неговата власт са всички небесни и земни началства и власти. Под него. Той ги ръководи. Но той ръководи църквата си. Христос ръководи църквата. Чрез нея става познат на този свят. Какво? Църквата не е нещо отвечено. Ние сме църква. Църквата е в християните, вярваш, не е нещо отмечено. Тя е видимата чрез членовете и тука. Какво вижда светът и какво трябва да види светът чрез църквата, т.е. чрез нас? Че Исус Христос е Спасител. Че Той е единственият този свят, който може да спаси човека от греха. Никоя друга религия. И се занимава с грехът на човека.
Това влиза и Мухамед Нас. Къде не се занимава с греха на човека. Нито как ще бъде изкупен човекът. Само Христос е Спасителят, Той е Изкупителят. Християнската вяра е това, че Исус е Спасителят. Това светът трябва да види чрез нас. Че ние сме изкупените, че Той не е извлекал от тинята на грехът и вече живее не в грехът, а в светоста. Какво трябва да види още светът? Характера на Божието царство. Ние го представяме. Това е царството. Църквата работи, за да се изяви да дойде царството. Какво трябва да види още? Божията любов на дело. Ние сме резултат от действието на Божията любов. Това светът трябва да види. Неговата любов вътре в нас, изявена в нуждите на светиите и на нуждите на всеки един човек. Какво трябва да види още? Божията благодат. Че всичко това, което става в църквата и в християнина, е резултат от действието на Божията благодат в нас. Ние сме до толкова християни, доколкото Божията благодат действа в нас. Ако смятате, че вие може без Божията благодат да сте християни, пропадате. Колкото даваме възможност Божията благодат да действа в нас, а това ще бъде, ако ние пазим себе си от греха, Божията благодат ще действа в нас. Но ако не, защото Божията благодат действа чрез Святия си Дух вътре в нас. А когато съгрешаваме, апостол казва, не, какво казва? Не огорчавайте Святия Дух. Когато извършим грях, Духът се оттегли от нас. И знаете ли каква е молитвата на Давид? Спомнете се 51 слово. Не отнемай Святия си Дух. Не отнемай. Но ако продължаваш в грехът, Святия Дух не може да действа. И тогава Божията благодат чрез действието на Святия Дух се прекъсва. Това светът трябва да иде в нас. Тоест трябва да иде в нас, че ние не съгрешаваме, пасим себе си и лукавият не се докосва. И накрая, чрез църквата, светът трябва да види, че Исус е центърът на Вселената. Той е всичко. Извън Него няма нищо в този свят. Той е, който създава всичко, той е, който държи всичко в сплутено и да действа чрез Неговата сила. Това е, което казва и обяснява апостолът по-подробно в посланието към Колосените, 1 глава 14 до 18 стих, и се дава това какво върши и как действа Бог чрез Господ Исус Христос в този свят. В Него имаме изкуплението си, прощението на греховете ми. В Него, което е образ на невидимия Бог, първороден преди всяко създание, понеже чрез Него бе създадено всичко, което е на небесата и на земята, видимото и невидимото, било престол или господство, било началство или власт, всичко чрез Него и за Него бе създадено. И Той е преди всичко. И всичко чрез Него се сплотява и глава на тялото, т.е. на църквата е Той, който е началникът, пророен от мъртвите, за да има първенство във всичко. Това е Исус. Това е Исус. Светът трябва да види чрез църквата, чрез нас, вярващи. Разбирате ли какво е нашето положение в този свят? Това е привилегията, която Бог ни дава.
защото сме повярвали, че Исус Христос е Неговия Син и умря за греховете. И затова се моли апостолът. Вие за какво се молите? За какво се моли апостолът? Да имаме добра работа, да се уредим в този свят, да не сме сиромаси, да напредваме в кариера. Няма такова нещо. Значи молим се за царството. Да преуспява царство, да преуспяват вярващи, да имат видение за това, какво е този свят, кой го създал и защо става всичко в този свят. Христос е, който ръководи всичко. И ние сме в Него. И Той е в нас. Той е църквата. Христос в нас и ние в Него. Христос в нас, ние сме спасени. Ние в Христос сме осветени. Христос в нас има вечен живот. Но ние в Христа небето е наше място. Христос в нас, този свят е вече работно място на Христос. Това е вярващият. Това е църквата. И затова казва, дано Бог да ви даде откровение, да отвори очите на сърцето, за да разберете какво е Бог и какво Той действа. Бог да ни благослови. Да отвори очите ни, да виждаме чудесните дела, които Той върши в този свят. Амин. Бог да ни благослови. Забравих да кажа едно свидетелство. Помолим сестра Васка. Христос в нас не подсети. Сънувала е сън, че я преследва някакъв звяр и тя бяга и се крие, бяга между хората и най-после той вече е настигана няколко метра пред нея и тя извикала към Бога и тогава той казал: знам кой е в тебе, виждам го, ай, се огънал и изчезнал. Кой е в тебе? Той знае, защо бяга. Той знае кой е в нас. Тя ми помоли да го кажа. Нали, имала някакво натоварване. Там и се будих, викам: Господи, защо се колебаме, защо се чудиме? Когато дойдат такива нападения, отдивете му се, ще бяга от вас. Тот кой знае кой е в нас. Благодаря си. Баща Небеса, като говорим за всички търпе, благ, сина, това е не представен, благодарим ти за Словото, че благ. Благодарим ти за тези истини, които ти ни разкриваш чрез Словото. И ти се молим, че благ, и с тази молитва, с която се моли апостол Павел за ефесяните, да отвориш очите на сърцето ти, да виждаме чудесните твои дела и да ни даваш разбиране за това, кое какво вършиш в този свят и какво очакваш от нас, ние като твои синове и дъщери, да вършим в нашето време, за да се прослави Господ Исус Христос. И сега благодата на Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица да бъде с всички нас, с домовете ни, с чедата ни, с църквата си на това място, с църквата в цялата наша страна и в целия свят, сега и през вековете на веките. Амин.